7. Ларк беше заспал дълбоко, когато самолетът кацна в Ню Орлианс. Събуди се и с изненада установи, че хората вече слизат. Стюардесата се усмихваше над него, приметнала пълтото му на ръката си. За миг той се почувства объркан, сякаш бе пропуснал нещо много важно, но после се изправи. Измъчваше го ужасно главоболие, беше гладен и когато вълнението, породено от мистерията около Ролан и нейното дете, се върна в мислите му, той изведнъж придоби очертанията на някакво огромно бреме. Кой разумен човек би могъл да обясни всичко това? Колко бе часът? 8 сутринта. В Ню Орлианс. Значи у дома беше още 6. Веднага забеляза белокосия мъж, който го очакваше. Разбра, че това е Лайтнър, още преди да си стиснат ръцете. Много представителен възрастен човек, с сив костюм и прочие, както си му е редът. Доктор Ларкин. В семейството има спешен случай. Нито Райан, нито Пирс можаха да дойдат. Позволете да ви заведа до хотела. Райан ще се свърже с нас при първа възможност. Същият изискан британски акцент, на който Ларк се бе възхитил при разговора по телефона. Радвам се да ви видя, господин Лайтнър. Но трябва да ви кажа, че налетях на един ваш колега в Сан-Франциско. Срещата не бе много приятна. Лайтнър беше откровено изненаден. Тръгнаха заедно през тълпата. Лицето на възрастния мъж изведнъж придоби печално и някак разсеяно изражение. Кой може да е бил, не мога да си обясня, рече той с неприкрито раздразнение. Изглеждаше уморен, сякаш не бе спал цялата нощ. Ларк вече се чувстваше по-добре. Главоболието отминаваше. Мечтаеше си за кафе и кифлички, мислеше да направи резервация за вечеря в мястото на командора и може би щеше да подремне след обеда. Но после се сети за пробите. Сети се за Ролан. Завладя го доста объркващо вълнение, а заедно с него и неприятното чувство, че се е забъркал в нещо противно, в нещо нередно. Хотелът е само на няколко пресечки от мястото на командора, каза Лайтнър ведро. Можем да отскочим там тази вечер. Ще се опитаме да убедим и Майкъл да дойде с нас. Случи се нещо. Неочаквано. Нещо с семейството на Райан. Иначе и той щеше да бъде тук. Но кой може да е бил този мой колега? Ще ми разкажете ли какво точно стана? Имате ли багаж? Не, само тази пътна чанта. Взех си дрехи за една нощувка. Като повечето хирурзи, Ларк не бе свикнал да става толкова късно. Ако беше в Сан-Франциско, в този час вече щеше да влиза в операционната. Затова сега се чувстваше по-добре с всяка крачка. Продължиха напред, към ярката слънчева светлина навън и множеството таксита и лимузини отвъд стъклените врати. Тук го нямаше онзи ужасен студ. Не, нямаше нищо подобно. Самата светлина бе съвсем различна. По-изобилна. А и въздухът бе някак неподвижен. Приятен. Този ваш колега, рече Ларк, се представи като Ерих Столов. Искаше да знае къде са пробите. Така ли? Лайтнър се смръщи леко. Направи жест наляво, към една от лимузините, огромен сив Линкълн, който запълзя към тях. Прозорците му бяха черни. Лайтнър не изчака шофьорът да заобиколи и само отвори вратата. Ларк с удоволствие се отпусна на мекото сиво кадифе и се премести на седалката в дъното, леко подразнен от миризмата на цигари. Протегна с доволство крака в огромната кола. Лайтнър седна до него и потеглиха. Благодарение на тъмните прозорци в лимузината цареше полумрак и Ларк внезапно се почувства откъснат от външния свят, от движението пред летището и от ярката светлина на утринното слънце. Колата беше много удобна и бърза. Какво точно ви каза Ерих? Попита Лайтнър с преднамерено безизразен глас. Ларк обаче не се хвана. Изпречи се пред мен и настоя да узнае къде са пробите. И то доста грубо. Агресивно и грубо. Не мога да си го обясня. Възможно ли е да се е опитвал да ме сплаши? Но вие не му казахте къде са пробите, каза Лайтнър тихо и някак убедено. После погледна през затъмненото стъкло на колата. Вече бяха на голямо шосе и завиваха към магистралата. Градът изглеждаше като всеки друг, с четвъртити къщи в предградията, пустеещи терени, неокосена трева, мотели. Е, не, разбира се, че не. Не му казах нищо, отвърна Ларк. Изобщо не го харесах. Ама никак. Пък и нали ви казах, Ролан ме помоли да запазя това в тайна. Тук съм заради информацията, която пожелахте да ми дадете, и по молба на семейството. Не съм в позиция да предавам тези проби на когото и да било. Всъщност, дори не мисля, че ще успея да ги получа обратно от хората,
които разполагат с тях в момента. Ролан се изрази съвсем ясно. Тя иска те да бъдат изследвани в пълна тайна на точно определено място. В института Кеплингер, каза Лайтнер тихо и любезно, сякаш четеше всичко по челото на Ларк. Сините му очи бяха съвсем спокойни. Мич Фланаган, геният в генетиката, човекът, който е работил с Ролан, преди тя да се откаже от изследователската работа. Ларк не каза нищо. Колата се носеше безшумно по надлеза. Сградите вече бяха повече, а тревата още по-избояла. Щом знаете, защо тогава онзи тип ме разпитваше? Попита Ларк. Защо се изпречи на пътя ми и се опита да ме принуди с сила да му кажа това? А вие как разбрахте, между другото? Интересно. Кои изобщо сте вие? И това ми се ще да разбера. Лайтнер гледаше настрани, разтревожен и някак натъжен. Казах ли ви, че днес имаше нещастен случай в семейството? Да, съжалявам да го чуя. Не исках да бъда неуважителен. Просто този ваш приятел много ме ядоса. Зная, отвърна Мил Лайтнер. Разбирам. Не е трябвало да се държи така. Ще се обадя в метрополията в Лондон. Сигурно ще разбера защо се е случило. Или по-скоро, ще се уверя, че подобно нещо няма да се повтори. В очите му като че за миг се появи странно пламъче, а после нещо като раздразнение и дори страх. Но само за миг. Ще се погрижа за това. Благодаря ви, рече Ларк. Но как разбрахте за Мич Фланаган и института Кеплингер? Наречете го предположение, каза Лайтнер. Беше силно разстроен от всичко това, личеше си, въпреки че на лицето му бе изписана само благост, а в гласа му не се усещаше друго, освен умора и просто лошо настроение. А какъв е този нещастен случай? Какво е станало? Още не знам всички подробности. Само, че Пирс и Райан не трябвало да заминат за Дестин, Флорида, рано тази сутрин. Помолиха ме да ви посрещна. Май нещо се е случило с съпругата на Райан, Джифорд, но не зная със сигурност. Този Ерих Столов с вас ли работи? Не пряко. Той е тук от 2 месеца. Представител е на новото поколение разследващи от Таламаска. Аз съм от по-старите. Ще разбера защо се е държал така. В метрополията не знаят, че пробите са в института Кеплингер. Ако по-младите членове показваха подобно старание при четенето на досиетата, както при полевата си работа, щяха вече да са се досетили за това. Какви досиета? О, това е дълга история. И не е от най-лесните за разказване. Разбирам нежеланието ви да говорите за тези проби. На ваше място аз не бих казал на никого. Има ли някакви новини за местонахождението на Ролан? Никакви. Само потвърждение на вече известното, че тя и придружителят ти са били в Шотландия, в Донелайт. Но защо? Къде е този град? Аз съм обиколил цяла Шотландия, на лов, на риболов. Никога не съм чувал за Донелайт. Това е старо, разрушено селище. В момента гъмжи от археолози. Има и някаква странноприемница за туристите и научните работници. Ролан е забелязана там преди 4 седмици. Е, това наистина не е новина. Лоша работа. Значи все пак няма нищо ново? Нищо ново. А този нейн придружител как изглежда? Попита Ларк. Лицето на Лайтнер като че помръкна леко. Това умора ли беше, или огорчение? Ларк беше объркан. О, вие знаете за него повече от мен, нали така? Рече Лайтнер. Ролан ви е изпратила рентгенови снимки, електроенцефалограми, всякакви изследвания. Не ви ли изпрати и снимка? Не, не ми изпрати, отвърна Ларк. Кои все пак сте вие? Трябва да разберете, доктор Ларкин, аз наистина не знам отговора на този въпрос. И мисля, че никога няма да го зная. Напоследък започвам да ставам по-откровен пред себе си. Случва се. Ню Орлианс като че има някакво магическо влияние над хората. И над Мейфейър в това число. Ето, досетих се за изследванията, може дори да се каже, че се опитвам да чета мислите ви. Ларк се засмя. Всичко това бе казано някак приятно, философски. Ларк почувства симпатия към този човек. В сумръка в колата той също бе забелязал някои неща. Лайтнер страдаше от лек емфизем, въпреки че никога не беше пушил, а вероятно не беше и пил, и като цяло беше доста здрав за своите 80 години. Лайтнер се усмихна и погледна към прозореца. Шофьорът на колата изглеждаше само като черен силует зад тъмното стъкло. Ларк видя, че лимузината е снабдена с всички екстри, малък телевизор, бутилки лек алкохол в кутии след.
Ами кафе? Къде ли държаха кафето? Там, в каната, каза Лайтнер. О, вие наистина четете мисли, засмя се Ларк. Просто е сутрин, нали? Отвърна Лайтнер и за първи път на устните му се появи лека усмивка. Гледаше как Ларк отваря каната и вади пластмасова чашка от джоба на страничната врата. Наля си малко димящо кафе. Вие искате ли, Лайтнер? Не, благодаря. Ще ми кажете ли какво откри вашият приятел Мич Фланаган? Възнамерявам да го кажа само на Ролан. Обадих се на Райан Мейфер за парите. Тя поиска така, но не каза да му предам резултатите от изследванията. Каза, че ще се свърже с мен, когато може. Райан Мейфер твърди, че тя може и да е пострадала. Или мъртва. Така е, рече Лайтнер. Много мило от ваша страна, че дойдохте. За Бога, аз също се тревожа за нея. Никак не бях доволен, когато напусна университетската болница. Не бях доволен и когато се омъжи. Нито когато се отказа от медицината. Всъщност, може да се каже, че бях така удивен, както ако някой ми беше казал, че светът ще свърши днес в 3 след обед. Не можах да повярвам, докато самата Ролан не ми разказа всичко. Да, помня. Тя ви се обаждаше често през есента. Беше много обезпокоена от вашето неодобрение. Това бе изречено съвсем меко, както и всичко останало. Искаше вашия съвет относно създаването на медицинския център Мейфер. Беше сигурна, че когато осъзнаете, че намеренията й са сериозни, ще разберете защо вече не практикува, защото се е заела с много по-значимо начинание. Значи вие с нея сте приятели, така ли? Нямам предвид Тала Маска, а вие лично. Да, мисля, че бях нейн приятел, но може би предадох доверието й. Не зная. Може би тя предаде моето. В гласа му се усети горчивина, дори гняв. После Лайтнер отново се усмихна. Трябва да ви призная нещо, господин Лайтнер, започна Ларк. Смятах тази идея за медицинския център за празна надежда. Ролан ме хвана неподготвен. Но сам направих някои проучвания и разбрах, че семейството наистина има ресурс да създаде нещо подобно. Просто тогава не го знаех. Въпреки че трябваше, предполагам. Всички говореха за това. Ролан е най-умният и най-способният хирург, когато някога съм обучавал. Сигурен съм. Тя каза ли ви нещо за пробите в разговора по телефона? Казахте, че се е обадила от Женева на 12 февруари. Пак ви повтарям. Искам да говоря с Райан, най-близкия и роднина, или с съпруга й. Така е редно. Тези проби сигурно доста са изумили хората в института, рече Лайтнер. Бих искал да ми кажете какво точно ви е изпратила Ролан. И знаете ли какво конкретно ме интересува? Тя беше ли в добро здраве, когато говори с вас? Изпрати ли ви някакви проби, които имат отношение към нея? Да, изпрати ми проби от кръвта и тъканите си, но от тях не може да се заключи, че е болна от нещо. А че е просто по-различна. Да, може да се каже. Различна. Точно така. Лайтнер кимна. Отново извърна поглед към прозореца. Минаваха по край доста голямо гробище, осеяно с малки мраморни крипти с заострени покриви. Колата летеше бързо, движението не беше натоварено. Тук като че ли имаше повече пространство. Беше по-спокойно. Всичко изглеждаше някак занемарено, нескопосно, но Ларк хареса тази широта. Тук го нямаше усещането, че е притискан от тълпата и трафика, както у дома. Вижте, Лайтнер, моето положение в тази история е доста трудно, рече той. Без значение дали сте и приятел, или не. Вече бяха завили и скоро подминаха някаква стара тухлена църква, която изглеждаше опасно близо до стръмния склон. Ларк почувства облегчение, когато отново излязоха на улицата, колкото и неугледна да беше тя. Пак почувства някакъв странен комфорт в този град въпреки общата му запуснатост. Тук времето течеше по-бавно. Това беше югът. Знам това, доктор Ларкин, отвърна Лайтнер. Разбирам ви. Знам какво означава поверителност и лекарска етика. Знам всичко за етикета и почтеността. Хората тук също. Всъщност е прекрасно, че дойдохте. Ако не желаете, сега няма да говорим повече за Ролан. Нека първо закусим в хотела. Какво ще кажете? Вероятно ще искате и да подремнете. Можем да се срещнем по-късно в къщата на първа улица. Тя е само на няколко преки от хотела. Семейството е уредило всичко. Вие знаете, че става дума за нещо много сериозно, нали? Рече внезапно Ларк.
Колата беше спряла пред малък хотел с син сенник. Портиерът чакаше до лимузината да отвори вратата. Разбира се, отвърна Аарон Лайтнер. Но и всичко е много просто. Роан е родила това странно дете. Всъщност и двамата знаем, че той изобщо не е дете, а онзи мъж, когато са видели с нея в Шотландия. Това, което искаме да разберем, е дали той може да се репродуцира. Може ли да заплоди своята майка или друго човешко същество? Та нали репродукцията е единствената грижа на еволюцията? Ако той беше просто някаква мутация, резултат от външно влияние, радиация, например, или нещо като телекинетично въздействие, тогава нямаше да сме толкова притеснени, нали? Щяхме да искаме да го хванем само за да се уверим, че Ролан е с него по своя собствена воля, а после... После щяхме да го убием. Вероятно. Вие знаете всичко, нали? Не, не всичко. И точно това ме тревожи. Но знай едно, ако Ролан ви е изпратила онези проби, той защото тя се страхува, че това същество може да се възпроизвежда. Нека влезем, какво ще кажете? Ще се обадя на семейството, за да разбера какво е станало в Дестин. Ще се свържа и с Таламаска за случая с Столов. Аз също имам стая тук. Дори може да се каже, че този хотел е моята резиденция в Ню Орлианс. Много го харесвам. Разбира се, да слизаме. Още преди да стигнат до рецепцията, Ларг вече съжали, че бе взел съвсем малко багаж. Явно нямаше да си тръгне от тук скоро. Знаеше го. Смътното усещане за нещо неприятно се завърна заедно с нов прилив на възбуда. Малкото фоайе на хотела му хареса, навсякъде се чуваха дружелюбни южняшки гласове, до асансьора стоеше висок елегантен чернокож. Щеше да се наложи да пазарува, но това не беше лошо. Лайтнер вече бе взел ключа от апартамента, приготвен за него, а Ларг бе готов за закуската. Да, Ролан се страхуваше точно от това, реши той. Тя дори беше казала нещо в този смисъл. Дали това нещо може да се размножава? Разбира се, тогава той нямаше как да знае за какво му говори, но тя разбираше много добре. Ако беше някой друг, можеше и да предположи, че е просто стресната, че говори без смислици. Но не и когато ставаше дума за Ролан Мейфер. Сега обаче бе твърде гладен, за да мисли повече по този въпрос. 8. Нямаше навик да говори по телефона, когато се случеше да вдигне слушалката. Обикновено я слагаше до ухото си, а щом от среща заговореха и тя чуеше познат глас, решаваше дали да отговори. Райан знаеше това и веднага щом чу мълчание, рече. Евелин, случило се е нещо ужасно. Какво, сине? Попита тя, обръщайки се към него необичайно сърдечно. Гласът й звучеше някак немощно, нетипично за нея. Открили са Джифорд на брега в Дестин. Казаха, че... Гласът му секна, не можеше да продължи. После Пирс, синът му, взе слушалката и каза, че тръгват натам. Райан отново се върна на телефона и нареди да остане при Алисия, защото тя сигурно ще откачи, когато научи. Да, разбирам, отвърна древната Евелин. И наистина разбираше. Джифорд не беше просто пострадала. Джифорд беше мъртва. Ще намеря Мона, рече тя тихо. Не беше сигурна дали Райан я чу. Той каза нещо неясно и объркано, че ще й се обади, че Лоран ще каже на семейството. После затвори. Древната Евелин остави слушалката и тръгна към дрешника, като се подпираше на бастуна си. Тя не обичаше много Лоран Мейфер, защото беше арогантна, стерилна, ледена бизнес дама от най-лошия сорт, която предпочиташе документите пред хората. Но се радваше, че се е заела да съобщи на всички. Нямаше обаче да каже на Мона. А Мона трябваше да знае. Мона беше в къщата на първа улица. Древната Евелин беше сигурна в това. Вероятно търсеше грамофона и красивите перли. Древната Евелин още вечерта разбра, че Мона я няма, но никога не се притесняваше за нея. Мона правеше онова, което всички преди нея бяха искали да правят. Тя щеше да вземе от живота онова, което нито баба й, Лауралии, нито майка й Сиси, нито самата Евелин бяха успели да вземат. Нито Джифорд. Джифорд мъртва. Не, това не можеше да бъде. Защо не усетих нищо, когато се е случило? Защо не чух гласа й? Сега обаче трябва да се върне към належащите неща. Застана насред коридора. Чудеше се дали трябва сама да потърси Мона, да тръгне по неравните улици и тротуари, по които можеше да падне, но всъщност никога не е падала. Сега вече, с излекуваните си очи, можеше да го направи.
Преди година нямаше да посмее да слезе до центъра, но младият доктор Роудс бе премахнал катаракта от очите и сега тя виждаше така добре, че изумяваше околните. Но само ако решеше да им каже какво е видяла, което не правеше често. Древната Евелин знаеше много добре, че няма смисъл от приказки. Тя не говореше от години. Хората правеха каквото си искат. Така или иначе, нямаше да й позволят да разкаже на Мона своята история, а тя бе потънала в спомените от ранните си години и вече не изпитваше нужда нито да ги разказва, нито да ги обяснява. Беше разказала всичко на Алис и Айджи Форд, и каква полза от това? В какво се бе превърнал животът им? Всъщност, за Джифорд той дори вече бе свършил. Отново и се стори, че това не може да е вярно. Джифорд не можеше да е мъртва. Да, Алис и я ще откачи. Мона също. И аз, когато най-сетне го проумея. Влезе в стаята на Алисия. Тя спеше, свита в леглото като дете. През нощта бе изпила половин бутилка уиски като приспивателно. Това пиене щеше да я убие. Алисия трябваше да умре, помисли си древната Евелин. Та нали тя беше сбърканата, съсипаната. Вдигна завивката върху раменете и излезе от стаята. Слезе бавно по стълбището, много, много бавно, като внимателно изследваше всяка нишка от килима с гумения връх на бастуна си. Сновеше с него наляво надясно, за да се увери, че нищо няма да я препъне. Беше паднала на 80-ия си рожден ден. Това бе най-неприятното нещо, което и се бе случвало, откакто остаря. Лежа на легло, докато бедрото й заздравя. Но пък сърцето й беше в добра форма, доктор Роудс каза, че ще доживее до 100 години. Той дълго спори с роднините й, които твърдяха, че е твърде стара за операция на очите. Тя ще ослепее, не разбирате ли? Аз мога да върна зрението й. А и умственото й състояние е отлично. Умственото състояние, този израз й хареса и дори го каза на лекаря. Защо не говорите с тях? Попита я той в болницата. Нали знаете, че ви мислят за слабоумна старица? Тя се смя много дълго. Ами аз съм си такава, рече. Пък и онези, на които ми харесваше да говоря, вече ги няма. Остана само Мона. Но през повечето време ми говори предимно тя. Как се бе смя лекарят на тези думи? Древната Евелин започна да говори все по-малко. Истината бе, че не би проговорила на никого, ако не ставаше дума за Жулиен. Единственото, което искаше да направи, е някой ден да разкаже на Мона за Жулиен. Може би днес. Тази мисъл я порази. Да каже на Мона. Грамофонът и перлите бяха в онази къща. Сега Мона можеше да ги вземе. Тя спря пред поставката за шапки с огледало в нишата. Беше доволна, да, готова да излезе навън. Беше спала с топлата си габардинена рокля, подходяща за мекото време навън. Пък изобщо не се беше измачкала. Толкова лесно беше да спи седнала, с изправен гръб, с кръстосани на коленете ръце. Слагаше нос на кърпа на тапицираната облегалка на стола, под бузата си, в случай че нещо потече от устата й. Но по кърпата рядко имаше петна. Можеше да я ползва дълго. Нямаше шапка, бяха минали години от последното излизане, като се изключи сватбата на Ролан Мейфер, и тя не знаеше какво бе направила Алисия с шапките й. На сватбата със сигурност беше с шапка и ако се помъчеше, дори щеше да си спомни точно с коя, вероятно с сивата с старомодния вуал. Или пък беше с розови цветя. Но може и да я е сънувала. Самата сватба не изглеждаше съвсем реална. Не, не можеше да изкачи отново стълбите, за да търси шапка, а тук в задната стаичка нямаше. Пък и косата й беше добре фризирана. От години я носеше силно тупирана. Усещаше, че усуканият кичур на тила й не се е разхлабил, фибите си бяха на местата. Косата й образуваше нещо като голям бял ореол около лицето. Никога не съжали, че е побеляла. Не, не й трябваше шапка. А рукавици вече нямаше, пък и никой нямаше да й купи. На сватбата на Ролан Мейфер онази ужасна Лорен Мейфер бе казала, че вече никой не носи рукавици, сякаш това имаше значение. Но вероятно беше права. Рукавиците не й липсваха чак толкова. Тя си имаше брошки. Пък и чорапите изобщо не се бяха усукали. Връзките на обувките й бяха вързани. Вчера Мона ги бе завързала много здраво. Така че бе готова да излезе. Не погледна лицето си в огледалото. Вече не го правеше, защото то не беше нейното лице, а нечие чуждо сбръчкано старо лице, с дълбоки вертикални бръчки, много тъжно, много студено, с увиснали клепачи и надиплена кожа. Веждите и брадичката й вече бяха загубили контурите си.
Предпочиташе да мисли за пътя, който и предстоеше. Очакваше го с удоволствие, харесваше и мисълта, че сега Джифорд вече я няма и ако тя падне или я блъсне кола, или пък се изгуби, истеричната й внучка няма да прави сцени. Беше и хубаво, че вече е свободна от любовта й, сякаш някаква врата към света отново се бе отворила широко пред нея. Мона също щеше да усети това след време, това облегчение, това освобождение. Но не веднага. Тръгна по дългия висок коридор и отвори предната врата. Беше минала година, откакто слезе по стълбите пред входа, като се изключеше сватбата, пък и тогава някой я носеше. Вече нямаше перила, за които да се хване. Стълбчетата бяха изгнили преди доста години, а Алисия и Патрик не бяха направили нищо по въпроса, освен да ги изкъртят и да ги хвърлят под къщата. «Моят прапрадядо е построил тази къща», беше обявила Евелин. «Той сам постави тези парапети, избра ги по каталог. А вижте сега в какво позволихте да се превърнат. Майната им на всички. Майната му и на него», помисли си тя. Колко го мразеше само, тази огромна сянка, надвиснала над детството й, безнеещият Тоби аз, който я стискаше за ръката и съскаше в ухото й, вещица, вещица, виж, белязана си. После извиваше малкия и шести пръст, но тя никога не му отговаряше, мразеше го тихо. Никога не му каза и дума през целия си живот. Къщата започваше да се руши, което бе по-важно от това дали си мразил човека, който я е построил. Та осъществяването на този проект бе единственото добро дело на Тобиас Мейфер. Фонтевро, някогашната им красива плантация, бе потънала в блатото, или поне така и казваха, когато настояваше да я заведат да я види. Заливът погълна старата къща, а може и да я лъжеха. Дали да не идеше до там да провери? Не, това не беше възможно. Но къщата на Амелия Стрийт още я имаше, красива и огромна на своя ъгъл на авенюто, и нещо трябваше да се направи за нея. С парапет или без парапет, тя щеше да слезе по стълбите с бастуна си, особено сега, когато вече виждаше добре. Справи се с лекота и тръгна по пътеката към желязната врата. Отвори я. Представете си само. Излизаше от къщата за първи път от години. Примижа от блясъка на колите в далечината, прекоси без проблеми авенюто от страната на реката. Винаги бе харесвала тази част от улицата. Патрик сигурно беше в ресторанта на ъгъла, пиеше и ядеше нещо за закуска, както винаги. Тя прекоси Амелия Стрийт и малката уличка, наречена Антонин, застана на ъгъла и се загледа през прозорците на ресторанта. Патрик беше вътре, мършав и блед, седеше до една маса, ядеше бъркани яйца, пиеше бира и четеше вестник. Не я забеляза. Той можеше да си стои там, да пие и да чете вестник половин ден, а после щеше да иде за малко в центъра, да пие нещо в някой бар в френския квартал. Късно след обед Алисия щеше да се събуди, да му се обади в бара и да му се разкрещи да се прибира у дома. Та значи той беше тук и не я виждаше. Пък и как би могъл? Надали очакваше тя да излезе от къщи сама. Това беше чудесно, точно както искаше. Евелин продължи надолу по пресечката, без никой да я види, без никой да я спре, към центъра. Колко ясно виждаше чернокорите дъбове и отъпканата трева в парковете. Виждаше и буклуците, останали от мардиграс, струпани на купчинки в канавките и накамарени по контейнерите за буклук, които като че все не побираха достатъчно. Мина по край сивите портативни туалетни, поставени за празника, от които се носеше смрад. Продължи по Луизиана Авеню. Навсякъде имаше буклуци, дори по високите клони на дърветата висяха и блещукаха на слънцето пластмасови маниста, от онези, които хвърляха от платформите. Няма нищо по-жалко на света от Сейнт Чарлз Авеню след парада на Мардиграс. Тя изчака зеленото на светофара. С нея чакаше стара чернокожа жена, много добре облечена. «Добро утро, Патриша», каза древната Евелин на жената и тя се сепна и се ококори под сламената си шапка. «Госпожице Евелин, как дойдохте чак до тук?» «Ами отивам в Гарден Дистрикт. Добре съм, Патриша. Нали съм с бастуна? Ще ми се да имах и ръкавици и шапка, но както и да е». «Срамота, госпожице Евелин», каза възрастната жена, гласът ти беше много порядъчен, мек и мелодичен. Сладорана беше тази Патриша, която все ходеше насам натам с внучето си, което можеше да мине за бяло, но не минаваше, или поне още не се беше усетило за това. «О, добре съм», рече древната Евелин. «Моята племенница е горе, в Гарден Дистрикт. Трябва да й дам грамофона». И после осъзна, че Патриша не знае нищо за това.
Тя бе спирала често до портата да си поговорят, но не знаеше цялата история. И как би могла? Древната Евелин за миг се бе заблудила, че говори с някой, който я знаеше. Патриша още говореше, но древната Евелин не я чуваше. Светна зелено. Трябваше да пресече. Тя забърза колкото можеше, като вървеше по край издигнатата бетонна ивица, която разделяше улицата, защото усилието да се качи и после да слезе от нея бе твърде голямо. Разбира се, не успя да пресече, докато светеше зелено. Още преди години не успяваше, когато все още редовно слизаше до къщата на първа улица, за да зърне горката да идре. Всички млади от онова поколение бяха прокълнати, помисли си тя, превърнаха се в жертви на злобата и глупостта на Карлота Мейфер. Карлота Мейфер упояваше и накрая уби своята племенница Дайдре. Но защо да мисли за това сега? Умът ти изведнъж бе наводнен от хиляди объркващи мисли. Кортланд, обичният син на Жулиен, падна по стълбите и умря, пак по вина на Карлота, нали така? Откараха го в спешното само на две пресечки оттам. Древната Евелин бе седяла на верандата. От стола й се виждаха тухлените стени на болницата. Какъв шок бе за нея, когато научи, че Кортланд е умрял там, само на две преки от къщата й, сред непознати. И като си помислеше само, че той беше нейн баща. О, да, това никога не бе имало значение. Жулиен имаше значение, Стела имаше значение, но бащите и майките – не. Барбара Ан бе умряла при раждането на древната Евелин. Всъщност, тя не и бе майка в истинския смисъл на думата. Само камея, силует, портрет с маслени бои. Виж, това е майка ти. Съндък, пълен с стари дрехи, в който има броеница и някаква недовършена бродерия, която може би е щяла да стане на торбичка за ароматни треви. Умът ти сега блуждаеше. А броеше убийствата, нали така? Убийствата, извършени от Карлота Мейфер, която вече беше мъртва, и слава Богу. Убийството на Стела, то беше най-страшното от всички. Определено бе дело на Карлота. Със сигурност трябваше да лежи на нейната съвест. В онези весели дни на 1914 Евелин и Жулиен знаеха, че ще се случат ужасни неща, но и двамата не можеха да сторят нищо. За един кратък миг древната Евелин видя думите от стихотворението, също като в онзи ден преди много години, когато го прочете на Жулиен в спалнята му на тавана. Просто го виждам, не знам какво означава. Болка и мъка, щом се препънат. Кръв и страх, те не разбират. Скръб връхлита пролетния рай и го превръща в печален безкрай. О, какъв ден беше! Спомняше си го много добре, а и самото настояще изглеждаше така свежо, така сладостно. Вятърът беше много приятен. И така, тя продължи да върви. Ето го и пустото място на Толедано. Никога няма да построят нещо тук. А тези жилищни сгради с апартаменти са толкова неугледни, толкова простовати. На времето на тяхно място се издигаха разкошни имения, къщи, по-големи от нейната. Като си помислеше само за всички онези, които си бяха отишли от дните, в които слизаше Джи Фортиали си я до центъра или в другата посока, към парка. Все пак авенюто бе запазило красотата си. Трамваят се появи с дрънчене, а после зави за дъгъла, то представляваше един безкраен завой още от времето, в което тя минаваше по нея към първа улица. Разбира се, вече не можеше да се качи на трамвая. И дума да не става. Сега не можеше да си спомни кога спря да се вози с него, знаеше само, че е било преди десетилетия. Една нощ за малко да падне от стъпалото, когато се връщаше у дома. Държеше много торби, беше пазарувала в Маркс Айзък и Мейсън Бланк и се наложи самият кондуктор да дойде и да й помогне да стане. Това бе много объркващо и разстройващо. Без да продума, както винаги, тя кимна на кондуктора и докосна ръката му. После трамваят отмина, въздухът се завихри след него, а тя остана сама на ничия земя. Трафикът изглеждаше безкраен и невъзможен за преодоляване, огромната къща от другата страна на улицата бе като че в съвсем различен свят. Щеше ли да повярваш, ако тогава ти бяха казали, че ще живееш още 20 години, че ще видиш Дайдре и горката Джифорд мъртви? Беше толкова сигурна, че ще умре в годината, когато бе убита Стела. После пак, когато умря Лауралии, единствената й дъщеря. Помисли си, че ако спре да говори, смъртта сигурно ще дойде и ще я отведе. Но не стана така. Алисия и Джифорд имаха нужда от нея. После Алисия се омъжи и Мона имаше нужда от нея. Раждането на Мона и върна гласа. О, не искаше да мисли за тези неща от подобна перспектива.
Не и в такава прекрасна утрин. Наистина се опитваше да говори с хората. Просто за нея това бе някак неестествено. Чуваше, че другите й говорят, или по-скоро, виждаше, че устните им се движат, и знаеше, че искат да им обърне внимание. Но тя можеше да остане в мечтите си, можеше да продължи да върви по улиците на Рим, прегърнала Стела през кръста, или да лежи с нея в малката хотелска стая, да я целува нежно и безкрайно, а гърдите й да се притискат леко към нейните. О, това беше най-разкошното време. Слава Богу, че тогава не знаеше колко сиво може да бъде. После. Тя бе познала широкия свят само веднъж, когато бе с Стела, а след смъртта и светът също умря. Коя всъщност беше най-голямата й любов? Жулиен в заключената стая или Стела и невероятните им приключения? Не можеше да реши. Но едно беше сигурно. Жулиен я преследваше, него виждаше в сънищата си наяве, неговия глас чуваше. По едно време дори беше сигурна, че Жулиен всеки миг ще изкачи стълбите пред къщата, както когато тя беше още момиче, ще изблъска прапрадядо и ще каже: «Пусни момичето, проклет глупако!» А тя трепери от страх заключена на тавана. «Жулиен ще дойде да ме вземе!» «Нали така, ще дойде!» Жулиен все още витаеше около нея. «Пусни грамофона, Евелин! Кажи името ми!» Стела си отиде по-внезапно и окончателно с трагичната си смърт, изчезна в нещо като сладка агонизираща мъка, сякаш с последния си дъх наистина се бе възнесла на небето. Да, тя със сигурност бе отишла на небето. Как е възможно някой, който е направил толкова хора щастливи, да отиде в ада? Горката Стела. Тя никога не стана истинска вещица. Може би нежните души като нея не искат да преследват никого след смъртта си, може би те решават да приключат по-бързо и по-лесно с всичко. Стела беше само спомен, да, никога не беше витаещ дух. В хотелската стая в Рим Стела бе пъхнала ръка между краката на Евелин и бе казала: «Не, не се страхувай. Позволи ми да те докосна. Позволи ми да те гледам». Разтвори краката и добави: «Не се срамувай. Не се страхувай. Когато си с жена, няма от какво да се страхуваш. Пък и не беше ли нежен с теб, Чичо Жулиен? Не може ли поне да затворим капаците на прозорците?» примоли се Евелин. «Много е светло и се чува шумът от площада. Не знам». Но всъщност тялото й гореше и искаше Стела. Порази я мисълта, че и тя може да докосва нейното тяло, че може да смуче гърдите й и да почувства тежестта й върху себе си. Колко я обичаше. Можеше да потъне изцяло в нея. Така животът на древната Евелин приключи окончателно и напълно в онази нощ през 1929 година, когато Стела умря. Видя я с очите си как пада на пода в дневната, видя и как онзи човек от Таламаска, Артър Ланг 3, хуква да изтръгне пистолета от ръцете на Лайонел Мейфер. Този човек умря в морето скоро след това. Горкият глупак. А Стела се надяваше да избяга с него, да избяга в Европа и да остави Лашър с нейното дете. О, Стела, как би могло да стане това, как? Древната Евелин се бе опитала да я предупреди за хората от Европа, които пишеха тайните си досиета, беше се опитала да й обясни, че не бива да говори с тях. Карлота знаеше това, трябва да й се признае, макар и по съвсем различни причини. А ето че сега тук бе още един от тях, а никой нищо не подозираше. Аарон Лайтнър, така се казваше. Всички говореха за него, сякаш е светец, защото имал история на целия род, която започвала още от Донелайт. Какво знаеха те за Донелайт? Жулиен разказваше шепнешком това-онова, докато лежаха заедно, а музиката свиреше. Жулиен беше ходил там, а останалите не бяха. Древната Евелин може би щеше да умре след неговата смърт, ако не беше малката Лауралии. Не можеше да изостави дъщеря си. Все някое дете я задържаше на тоя свят, теглеше я обратно. На времето Лауралии. А сега Мона. Нима щеше да доживее да види и нейното дете. Стела беше донесла рокличка за Лауралии, искаше да я заведе на училище. Но изведнъж каза: «Скъпа моя, забрави за тези глупости, не я пращай на училище. Горкото малко създание. Винаги съм мразила училището. Елате с нас в Европа. С мен и Лайонел. Не може цял живот да си стоите все тук». Евелин никога не бе виждала Рим, Париж или Лондон, не беше виждала никоя от прекрасните кътчета, в които я заведе Стела. Милата Стела, която не беше вярна, а отдадена, я учеше, че това е по-важно. Евелин бе облечена с сива копринена рокля в нощта на смъртта й. Носеше и дългия гердан от перли, перлите на Стела.
Докато отвеждаха Лайонел, тя излезе навън, на тревата и започна да плаче. Роклята й беше напълно съсипана. Цялата къща бе посипана с струшено стъкло. Мъртвата Стела лежеше на лъснатия пот, а около нея гърмяха електрическите кружки. Стела лежеше там, където всички бяха танцували. Онзи мъж от Тала Маска бе ужасен, когато хукна навън. Ужасен. Жулиен, нима ти предвиди това? Сбъдна ли се онова стихотворение? Евелин бе плакала ли плакала, а после, когато всички си отидоха, когато отнесоха тялото на Стела, когато отново настана тишина, а къщата на първа улица потъна в мрак, в който проблясваха само счупените стъкла, тя се промъкна в библиотеката, извади няколко книги и отвори тайника. Тук Стела държеше снимките и писмата си, всичко, което бе успяла да скрие от Карлота. Не искаме тя да разбере за нас, нали, патенце, но, по дяволите, никога няма да изгоря тези снимки. Евелин свали дългия нанис от перли от врата си, те бяха на Стела, и ги сложи в тъмния тайник, при доказателствата за техния малък, прекрасен роман. Защо просто не можем да се обичаме винаги, Стела? Бе плакала тя на кораба по пътя към дома. О, скъпа моя, светът никога не би приел това, каза Стела. Тя вече бе започнала връзка с един мъж на кораба. Но ние ще се срещаме. Ще уредя за нас едно местенце в центъра. И изпълни обещанието си. О, колко прекрасен беше онзи малък апартамент, само за тях двете. Лаурали беше на училище по цял ден и нямаше проблеми. Лаурали никога не разбра нищо. Това много забавляваше Евелин, двете с Стела се любеха в малкия разхвърлен апартамент с голи тухлени стени, в който проникваше шума от ресторанта от другата страна на улицата. Никой от семейство Мейфейер не разбра за това. Обичам те, скъпа моя. Само на Стела бе показвала грамофона на Жулиен. Само Стела знаеше, че Евелин го взе от къщата на първа улица по негово настояване. Призракът му винаги беше близо до нея, винаги, когато си представяше усещането за допира до косата му, за допира до кожата му. Години след неговата смърт Евелин се качи в стаята си и нави грамофона. Сложи плочата и пусна валс. Затвори очи и си представи, че танцува с Жулиен, весел и грациозен въпреки възрастта си, винаги готов да се засмее на живота, така търпелив към слабостите и заблудите на останалите. Беше пуснала валса заради малката Лауралии. Баща ти ми даде тази плоча, каза тя на дъщеря си. Лицето на детето беше тъжно, направо щеше да я разплаче. Дали Лаурали някога бе познала щастието? Тя познаваше покоя и това вероятно бе също толкова хубаво. Дали Жулиен чуваше грамофона? Дали наистина още беше на земята по свое собствено желание? Очакват ни мрачни времена, Иви. Но аз няма да се предам. Няма да отида кротко в рая и да го оставя да триумфира. Ще надхитра смъртта, ако мога, така, както е направил той. Ще витая в сенките. Пускай тази мелодия заради мен, за да я чувам, за да ме връща обратно. Стела бе толкова объркана, когато чу това. Бяха минали години от смъртта му, двете ядяха спагети, пиеха вино и слушаха Диксиленда в едно малко заведение в френския квартал. Значи ти си взела онзи малък грамофон. О, да, помня го. Но, Иви, мисля, че нещо бъркаш за останалото. Та той винаги беше толкова весел, Евелин, сигурна ли си, че е така изплашен? Да, помня деня, в който мама изгори книгите му. Той беше много ядосен. Много ядосен. Тогава дойде да те вземе. Помниш ли? Мисля, че му казах, че си затворена на тавана в къщата на Амелия Стрит, затворена там. Той така се ядоса, че може би само заради това не умря на дивана онзи следобед. Какво ли имаше в онези книги, винаги съм се чудила. Но пък след това той беше щастлив, Иви. Особено когато ти започна да идваш. Беше щастлив до края. Да, беше щастлив, прошепна Евелин. Той остана с всичкия си чак до деня на смъртта си. Тя като че отново се пренесе в онези дни. Отново стисна оплетените будливи пълзящи растения, които се изкачваха високо по дървената решетка. О, как искаше да е отново така силна, дори само за миг, да стъпи на едната пречка на решетката, после на следващата, пръстите й да се вкопчват в растенията, във влажните цветове, докато не достигне до покрива на втората веранда и не види през прозореца Жулиен в месинговото му легло. Ивлин, казваше той, взирайки се през стъклото към нея и протягаше ръце. Тя никога не разказа на Стела за това. Беше на 13, когато Жулиен за първи път я заведе в онази стая. В
Всъщност, това бе първият ден от истинския й живот. Жулиен можеше да говори така, както с никой друг. Колко безпомощна се чувстваше във вечното си мълчание, което нарушаваше само когато дядо я биеше или пък другите я молеха, или когато говореше в Рими. Не, тя не говореше, а четеше думите във въздуха. Жулиен искаше да чуе странната й поезия, пророчествата й. Той се страхуваше, знаеше, че ще настъпят мрачни времена. Колко безгрижни бяха, по свой си начин, старецът и нямото дете. След обеда той я люби съвсем бавно, малко по-тежко и по-тромаво, отколкото Стела след време, но все пак беше възрастен човек, нали така? Извини се, че е свършил така бавно, но пък каква наслада й бе доставил с целувките и прегръдките си, с умелите си пръсти и тайните еротични думички, които изричаше в ухото й, докато я докосваше. Да, такива бяха Жулиен и Стела, знаеха как да те докоснат и целунат. Те превръщаха секса в нещо приятно и прелестно. А когато дойдеше моментът на грубостта, ти вече си готов за нея, искаш я. Мрачни времена, каза той. Не мога да ти кажа всичко, хубавото ми момиче. Не смея да го обясня. Тя изгори книгите ми, нали знаеш, направо отвън, на тревата. Изгори всичко мое. Изгори живота ми. Но искам да направиш нещо за мен, вярвай в това, заради мен. Отнеси грамофона от тази къща. Трябва да го запазиш, като спомен от мен. Той е мой, аз го обичах, докосвах го, наситих го с духа си, доколкото един немощен смъртен може да насити нещо с духа си. Пази го на сигурно място, Ив, пускай валса заради мен. Предай го на онези, които биха му се наслаждавали, след като Мерибет си отиде. Мерибет няма да живее вечно, също като мен. Не позволявай да попадне в ръцете на Карлота. Ще дойде време. И после отново потъваше в тъга. По-добре да правят любов. Не мога да направя нищо, каза той. Разбирам го, но не мога да направя нищо. Не знам повече от това, което би могъл да знае всеки друг. Дали адът е просто грозна самота? Ами ако там няма кого да мразиш? Ами ако прилича на тъмната нощ в Донелайт? Тогава Лашър идва от ада. Ама той наистина ли ти каза всичко това? Попита Стела след години. Само месец след този разговор беше застрелена. Очите й се затвориха завинаги през 1929 година. Колко дълго бе живяла след смъртта на Стела? Колко поколения се бяха изредили от тогава? Колко много неща се бяха случили? Понякога намираше утеха, когато слушаше своята любима червенокоса Мона да говори с насмешка за модернизма. Вече почти целият век измина, а най-разбираемите, най-успешните стилове са създадени през 20-те години. Стела е видяла това. Когато е гледала мебели в стил ар-деко, когато е слушала джаз, когато е гледала картина на Кандински, тя е виждала 20-я век. Какво имаме от тогава насам? Виж само тази реклама на хотел в Майами. Със същия успех може да е направена и през 1923 година, когато ти си се разхождала наоколо с нея. Да, Мона я утешаваше по много начини. Е, патенце, нали знаеш, че може да избягам в Англия с онзи човек от Таламаска, каза и Стела в последните седмици от живота си. Тя спря да яде спагетите си, сякаш трябваше да вземе решение точно в този миг, с вилица в ръката. Да избяга от къщата на първа улица, да избяга от Лашър, да потърси помощ при онези непознати хора. Но Жулиен ни предупреди за тези хора. Стела, той каза, че те са алхимиците в моя стих. Каза, че в дългосрочен план те ще ни донесат само нещастие. Точно така се изрази, каза да не говорим изобщо с тях. Този човек от Таламаска, или какъвто и да е там, дойде да открие онзи другия, чието тяло лежи на тавана. Когато си Мейфейър, можеш да убиеш, когато си пожелаеш и никой няма да ти направи нищо. Никой не знае какво да направи. Тя свира мене. Месец по-късно брат Лайонел я уби. И нея вече я нямаше. Не остана никой, който да знае за грамофона или за онова, което се случваше между Евелин и Жулиен в стаята му на тавана. Единственият свидетел беше в гроба. Оказа се доста трудна работа да отнесе грамофона от онази къща. Жулиен вече бе на смъртно легло. Тя издебна момент, когато Мерибет и Карлота не си бяха у дома и изпрати момчетата да донесат другата музикална кутия, както упорито я наричаше Жулиен, от всекидневната. И едва когато големият грамофон бе включен и плочата бе сложена, Жулиен ни каза да вземе малката Виктрола и да бяга.
каза и да пее, докато върви. Да пее, сякаш грамофонът свири, просто да пее силно, докато стигне до къщата в центъра. Но хората ще ме помислят за луда, каза тя тихо. Гледаше ръцете си, лявата си ръка с допълнителния пръст, знака на вещицата. А на теб пука ли ти какво ще си помислят? Усмивката му беше толкова хубава. Само когато спеше, изглеждаше на истинската си възраст. Беше навил големия грамофон. Вземи тези плочи с оперните арии, аз имам други, вземи ги под мишница. Отнеси ги у вас, мила моя. Стига да можех, щях сам да ги отнеса до там. Когато стигнеш до булеварда, вземи такси. Дай това на шофьора. Остави го той да внесе нещата в къщата. И тя наистина започна да пее, пееше с цяло гърло заедно с големия грамофон, докато изнасяше малкия от къщата. Навън тръгна като и подякон в църковна процесия, понесла скъпоценната вещ. Носи я, докато ръцете я заболяха толкова много, че вече не можеше да издържа. Наложи се да остави товара си на ъгъла на Притания и четвърта улица, седна на бордюра, опряла лакти на коленете и си почина малко. Колите профучаваха пред нея. Накрая успя да спре такси, макар че никога не го бе правила, и когато стигна вкъщи, шофьорът отнесе грамофона до тавана срещу $5, които й даде Жулиен. Благодаря ви, мадам. Най-черните дни настъпиха след смъртта му, когато Мери Бет дойде да я пита има ли у нея нещо на Жулиен, взимала ли е нещо от стаята му. Евелин поклати отрицателно глава, както винаги. Мери Бет знаеше, че лъже. Какво ти даде Жулиен? Попита я тя. Евелин седеше на пода на таванската си стая, опряла гръб в заключения гардероб, където беше грамофонът. Не отговори. Жулиен бе мъртъв, само за това можеше да мисли, Жулиен бе мъртъв. Тогава още не знаеше за детето, което носеше. За Лауралии, горката обречена Лауралии. През нощта обикаляше улиците, купнееше за Жулиен, дори се осмеляваше да пуска грамофона. След години, когато Стела умря, сякаш се отвори стара рана. Двете се сляха в едно, в мъката по двете прекрасни любови, в изтичането на топлината от живота й, в загубата на музиката, в загубата на огъня. Не се опитвай да я накараш да говори, каза прапрадядо и на Мери Бет. Махай се от тук. Връщай се в твоята къща. Остави ни на мира. Не те искаме тук. Ако тук има нещо от онзи развратник, лично ще го унищожа. О, колко жесток човек беше той. Щеше да убие Лауралии, ако можеше. Вещици. Веднъж дори взе кухненския нож и заплаши да отреже шестия пръст на ръката й. Как бе пищяла тя. Останалите трябваше да го спрат, Пърл и Аврора, и другите от Фонтевро, които още бяха живи. Но Тобиас беше най-лошият от тях. Колко мразеше Жулиен, и то заради онзи изстрел през 1843 година, когато бе прострелил баща му Августин в Ривърбенд. По това време Жулиен бил още момче, Августин, млад мъж, а Тобиас, ужасен свидетел, още съвсем малко дете, облечено с дълга риска. С очите си видях как татко падна в краката ми. Не исках да го убивам, каза и Жулиен веднъж, докато лежаха в леглото му. Никога не съм искал един цял клон от семейството да се отвърне от рода. От тогава всички се опитват да ги върнат обратно, но някак си се оформиха два лагера. Единият тук, а другият, на Амелия Стрит. Толкова съжалявам за това. Бях още момче, а онзи глупак не знаеше как да управлява плантацията. Не страдам от задръжки по отношение на това да застрелям някого, разбираш ли, само че онзи път не исках да го направя, честно, не исках. Не исках да убивам твоя прапрапрадядо. Това бе някаква ужасна грешка. На нея изобщо не й пукаше за това. Тя мразеше Тобиас. Мразеше и останалите. Мразеше старците. Но все пак нали един старец я накара да познае любовта. На тавана на Жулиен. После се заредиха нощите, в които тя слизаше до центъра в мрака, до онази къща, катереше се по стената и после си отиваше. Беше толкова лесно да се изкатери нависоко, да му помаха и да се вгледа в плочките долу. Плочките, на които щеше да умре бедната Анта. Тогава тя бе още жива. Смъртта предстоеше, смъртта на Анта и Стела. Беше и приятно да си спомня гъстите зелени пълзящи растения, колко меки и се струваха, когато опираше крака по тях. О, Шери, казваше той. Милата ми, дивачето ми. И вдигаше прозореца, за да я пусне вътре. Господи, дете, можеше да паднеш. Няма, прошепваше тя, вече в безопасност, в прегръдките му.
Дори Ричард Леуелин, неговото момче, не застана между тях. Ричард знаеше, че трябва да чука на вратата на Жулиен. Двамата така и не разбраха със сигурност дали той знае за тях. Преди години Ричард бе разговарял с последния пратеник на Таламаска, въпреки че Евелин го предупреди да не го прави. Ричард идваше да я вижда всеки ден. Е, значи не си му казал за мен, така ли? Попита древната Евелин. Той беше толкова стар, нямаше да изкара още дълго. Не, не му казах. Не искам да си мисли, че... Какво? Че Жулиен е спял с дете на моята възраст? Тя се засмя. Изобщо няма нужда да му го казваш. Ричард изкара едва до края на годината. След смъртта му дадоха на нея старите му плочи. Той със сигурност знаеше за грамофона, защо иначе щеше да й оставя плочите си. Евелин трябваше да даде грамофона на Мона преди много време, но без старата церемония, не пред очите на двете идиотки Алиси и Джифорд. И да не позволява на Джифорд да отнесе всичко, и грамофона, и красивата огърлица. Как смееш? Дай и на Джифорд да прави грешен избор, дай и да обърка толкова много неща. Тя зяпна ужасена, когато древната Евелин каза стихотворението. Но защо искал да го вземеш ти? Какво си мисли, че може да постигне с това? Той беше истинска вещица и ти го знаеш. Вещица, като останалите. И тогава последва ужасното признание на Джифорд, че е отнесла всичко отново в къщата на първа улица. Ти, малка глупачке, как можа да го направиш? Попита древната Евелин. Той трябваше да остане за Мона. Мона е негова праправнучка. Джифорд, не биваше да го носиш в онази къща. Карлота ще го намери и ще го унищожи. И внезапно си спомни, Джифорд бе умряла тази сутрин. Вървеше по Сейнт Чарлз Авеню нагоре, към първа улица, а нейната вбесяваща, изнервяща, дразнеща, късаща нервите внучка бе мъртва. Защо не го усетих? Жулиен, защо не дойде да ми кажеш? Някъде преди половин век тя чу гласа на Жулиен половин час преди смъртта му. Викаше я под прозореца. Тя скочи и отвори широко прозореца, навън валеше. Жулиен стоеше долу, но след миг Евелин с ужас разбра, че това не е Жулиен, че той вече е мъртъв. Махаше и, беше весел, а до него стоеше голяма черна кобила. О, ревоир, мошери, извика и той. Тя хукна към него, тича по целия път до центъра, покатери се по решетката и за няколко скъпоценни мига видя как очите му, все още живи, се втренчват в нея. О, Жулиен, чухте да ме викаш. Видяхте. Видях въплъщението на твоята любов. Тя отвори прозореца и леко го повдигна. Ив, прошепна той. Иви, искам да седна. Иви, помогни ми, умирам. Иви, вече се случва. Случва се. Така и не разбраха, че тя е била там. Сви се отвън на покрива на верандата в яростната буря, слушаше ги. Никой не се сети да погледне навън, когато затвориха прозореца и сложиха Жулиен на леглото. Тя се гушеше до комина, гледаше светкавиците и мислеше. Защо не ме ударят? Защо не умра? Жулиен е мъртъв. Какво ти даде той? Питаше я Мери Бет всеки път, що ме видеше. С години. Мери Бет се бе вгледала в Лауралии, в това слабо дете, което никой не изпитваше нужда да прегърне. Знаеше, че тя е дъщеря на Жулиен. Колко я мразеха всички. Семето на Жулиен, вижте я, с вещерския знак на ръката, вижте, вижте я. Не беше кой знае какво, само малко шесто пръстче. Повечето хора дори не го забелязваха, Лауралии беше много стеснителна. А в светото сърце никой не знаеше какво означава този допълнителен пръст. Вещерски знак, често казваше Тобиас. И то не един. Червената коса е най-страшният, после идва шестият пръст, а третият е чудовищният ръст. Ей ти, с шестия пръст. Отивай да живееш в къщата на първа улица, при онези проклетници, които са ти предали дарбите си. Махай се от къщата ми. Разбира се, тя никога не си отиде, та нали Карлота бе там. По-добре беше да не обръща внимание на стареца и да си гледа живота, да се грижи за Лауралии. Лауралии започна да боледува, щом завърши гимназия. Горката прекара живота си в събиране на бездомни котки, говореше им, бродеше из квартала да ги търси, хранеше ги, докато съседите не започнаха да се оплакват. Тя беше твърде стара, когато се ожени, а и да я оставят с тези две момичета. Бяхме ли могъщи вещици, ние, които носим знака, шестия пръст? Ами червената коса на Мона? Докато годините минаваха, огромното наследство на Мейфеер премина първо към Стела, после към Анта, а после към Дейдре.
Всички те бяха изгубени души, които живееха във времена на сенки. Дори яркият блясък на стела помръкна. Но ще дойде друго време. Време на битки и катастрофи. Така и каза Жулиен през последната нощ, когато разговаряха. Това е смисълът на твоето стихотворение, Евелин. Ще се опитам да бъда тук. Музиката виеше и бунтеше. Той пускаше все нея. Разбираш ли, Шери, знам една тайна за него и музиката. Не може да ни чува така добре, когато музиката свири. Това е стара тайна, моята баба Мари Клодет ми я каза. Злият демон всъщност е привлечен от музиката. Музиката го разсейва. Той чува музиката и не може да чуе нищо друго. Ритъмът и стиховете също го омайват. Всички призраци намират това за неустоимо, защото виждат в него някаква симетрия. Там, в своя мрак, те копнеят за ред, за симетрия. Аз използвам музиката, за да го привличам и да го обърквам. Мери Бет знае това. Защо според теб държи музикална кутия във всяка стая? Нима мислиш, че толкова обича тези виктроли? Така си осигурява осамотението, от което има нужда от време на време, както всички хора. А когато си отида, дете, пускай виктролата. Пускай я и си мисли за мен. Вероятно ще мога да я чуя, вероятно ще дойда при теб, вероятно валсът ще проникне в мрака и ще ме върне към мен самия и към теб. Жулиен, защо го наричаш зъл? У дома винаги са казвали, че духът в тази къща се подчинява на твоите команди. Тоби аз каза това на Уокър. Казаха го и на мен, когато ми обясниха, че Кортланд е мой баща. Лашър бил магическият слуга на Жулиен и Мери Бет, който изпълнявал всяко тяхно желание. Той поклати глава и заговори на фона на една неаполитанска песен. Той е зъл, запомни това, той е най-страшното зло, но сам не го знае. Кажи пак онова стихотворение. Кажи го. Древната Евелин мразеше да казва стиховете. Те излизаха от нея, сякаш тя самата бе някаква виктрола и някой слагаше невидимата игла, думите излизаха и тя не знаеше какво означават. Думи, които плашеха Жулиен, плашеха и племенницата му Карлота, думи, които Жулиен повтаряше непрекъснато. Колко жизнен изглеждаше, бялата му къдрава коса все още беше гъста, очите му, ясни и фиксирани в нея. С възрастта нито слухът, нито зрението му отслабнаха. Дали многото му любови го запазиха така млад? Вероятно. Той сложи сухата си мека длан върху нейната ръка и я целуна по бузата. Скоро аз ще умра, като всички останали, и нищо няма да може да се направи. О, скъпоценна година, скъпоценни месеци! А как дойде при нея, колко млад беше в онова видение? Как чу гласа му да долита до нейния прозорец? Как стоеше в дъжда, весел, красив и лъчезарен, гледаше я и държеше юздата на коня си. О, ревоир, мошери! После дойдоха и мимолетните образи, които се заредиха толкова бързо, сякаш бяха просто проблясъци на кружка. Жулиен в кола. Жулиен на гробището на погребението на Анта. Вероятно всички бяха измислени. Но бе сигурна, че го видя за един скъпоценен миг на погребението на Стела. Затова ли тя говори така на Карлота, обвиняваше я открито, докато стояха заедно сред гробовете? Ти знаеш за музиката, нали? Беше я попитала Евелин, треперейки, когато започна словесната си атака, подпалена от омраза и от мъка. Трябваше ти музиката. Когато оркестърът засвири силно, Лайонел можеше да иде при Стела и да я застреля. А мъжът така и не разбра, нали? Ти използва музиката, за да го разсееш, нали? Ти знаеш този номер. Жулиен ми каза за него. Ти си измамила мъжа с музиката. Ти уби сестра си, ти. Махни се от мен, вещице. Бе казала Карлота, кипнала от ярост. Ти и всички като теб. О, но аз знам. Брат ти е в усмирителна риза, да, но убийцата си ти. Ти го накара. Ти използва музиката, ти знаеше този номер. Беше събрала всичките си сили, за да изрече тези думи, но любовта и към Стела го изискваше. Стела. Евелин си бе легнала сама в леглото в апартамента в френския квартал, държеше една рокля на Стела и плачеше. А перлите? Не, те никога нямаше да намерят перлите на Стела. След смъртта и тя се бе обърнала навътре в себе си и вече никога нямаше да посмее да пожелае нещо отново. Щях да ти ги подаря, патенце, бе казала Стела за перлите. Знаеш, че искам да го направя, но Карлота ще вдигне голяма кавга. Тя ми постави ултиматум, не мога да раздавам наследствени бижута и други такива. Ако някога разбере за виктролата, че Жулиен е дал грамофона на теб, ще ти го вземе. Тя си е същински бирник.
Това трябва да работи в ада, сигурна съм, че никой няма да успее да се измъкне от чистилището по погрешка, всеки ще получи своя дял от пламъците и сярата. Тя е звяр. Може и да не се видим скоро, патенце, може да избягам с онзи мъж от Таламаска в Англия. Нищо добро няма да излезе от това, каза Евелин. Страх ме е. Танцувай тази вечер. Забавлявай се, хайде. Не можеш да носиш моите перли, ако не танцуваш. Това бе последният им разговор. О, какъв ужас бе да гледа как кръвта й се разлива по гладкия пот. След време Евелин бе отговорила на Карлота, че перлите наистина са били у нея, но тя ги е оставила в къщата онази нощ. Повече не отговаряше на никакви въпроси, свързани с тях. През десетилетията и другия питаха за това. Дори Лоран дойде по едно време и попита. Тези перли са безценни. Не помниш ли какво стана с тях? Дори младият Райан, любимият на Джифорд, любими на нея самата, дори той бе принуден да повдигне тази неприятна тема. Древна Евелин, леля Карлота няма да се примири за тези перли. Добре поне, че Джифорд не си каза мнението, въпреки че изглеждаше доста нещастна. Е, ако не беше заради Джифорд, безценните перли щяха да си останат в стената завинаги. Джифорд, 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 госпожица порядъчност, госпожицата, която си вреше носа навсякъде. Но перлите пак бяха в стената, нали така? Това беше хубавото. Точно сега те пак бяха в стената. Още една причина да продължи напред, да върви бавно, да върви уверено. Перлите също бяха горе и сигурно трябваше да бъдат дадени на Мона, защото Ролан Мейфейер беше изчезнала и можеше да не се върне. Колко много от къщите по този дълъг булевард бяха изчезнали. Тъжно, наистина тъжно. Какво можеше да замени една великолепна къща, с красиви орнаменти, весели капаци и овални прозорци? Не и това, не и тези жалки сгради от цимент и лепило, тези отвратителни малки квартирки, построени за средната класа, сякаш тя се състоеше предимно от глупаци. Виж, Мона разбираше това. Веднъж бе казала съвсем равнодушно, че модерната архитектура е истински провал. Трябва само да се огледаш наоколо, за да го разбереш. Затова хората обичат старите къщи. Сигурно знаеш, древна Евелин, че вероятно от 1860 до 1960 са построени и съборени най-много къщи в цялата история на човечеството. Помисли само за градовете в Европа. Къщите в Амстердам датират още от 17 век. А след това си представи Ню Йорк. Почти всяка постройка на Пето Авеню е построена наскоро. Почти няма къща, която да е останала на тази улица от миналия век. Може би само сградата в Рик, за друга не мога да се сетя. Разбира се, аз съм била в Ню Йорк само с Джифорд, а тя не си пада много по разглеждане на стари сгради. Тя си мисли, че отиваме там да пазаруваме, и това и правим. Евелин се бе съгласила, въпреки че не го каза. Всъщност Евелин бе съгласна с Мона по всички въпроси, макар че никога не го показваше. Мона разговаряше с нея много преди компютърът да я завладее напълно. Използваше прабаба си като резонатор и древната Евелин никога не трябваше да й казва каквото и да било. Мона можеше да води дълги разговори сам самичка и да преминава с огромен плам от една тема на друга. Мона беше нейното съкровище и сега, когато Джифорд вече я нямаше, тя щеше да разговаря с Мона. Вече можеха да си стоят сами и да слушат грамофона. И да вземат перлите. Да, тя щеше да ги сложи на врата на Мона. Ето го отново, това извратено, ужасно облегчение. Нямаше я вече Джифорд, с изтерзаната си физиономия, изплашените очи, с шепненето за съвест и порядъчност. Нямаше я вече Джифорд да гледа с смъртен ужас разрухата на Алисия, нямаше я вече Джифорд да надзирава всички тях. Беше ли се променил булевардът? Да, тя със сигурност скоро щеше да стигне до ъгъла с Вашингтон, но тук имаше толкова много нови сгради, че и беше трудно да се ориентира. Животът беше станал много шумен. Животът беше станал груб. Буклукчийските коли ревяха силно, докато поглъщаха лакомо сметта. Камиони тракаха по улицата. Човекът, който продаваше банани, вече го нямаше, сладоледаджията също. Вече не минаваха коминочистачи. Старата жена не излизаше да продава боровинки. Лаурали и умря в мъки. Да и дре полудя, а после дъщеря й, Ролан, си дойде у дома и закъсня само с ден да види майка си жива. А онзи ужас, който се случи на Коледа и за който никой не искаше да говори. Ролан Мейфейер беше изчезнала. Ами ако Ролан и новият и съпруг бяха открили грамофона и плочите? Не, Джифорд каза, че не са.
Джифорд бдеше. Джифорд сигурно щеше да им ги отнеме отново, ако трябваше. Скривалището на Джифорд на времето беше на Стела. Само Джифорд знаеше за него, защото Евелин ни го показа. Колко глупаво от нейна страна, защо бе прахосала дори една приказка, дори една песен или рима заради Джифорд и Алисия. Те бяха просто брънки от веригата, а Мона беше бижуто. Те няма да ги намерят, древна Евелин, прибрах перлите в тайника в библиотеката. Виктролата също. Всичко ще си е там, на сигурно място, завинаги. Та значи Джифорд, тази префърцунена Мейфер, бе отишла в онази мрачна къща и бе скрила нещата сама. Дали бе видяла мъжа при това потайно приключение? Никога няма да ги открият. Ще изгният заедно с къщата, каза Джифорд. Знаеш това. Сама ми показа тайника, когато бяхме в библиотеката. Лъжиш, проклето дете. Но наистина бе показала тайника на малката Джифорд в следобеда, когато бе погребението на Лауралии. Тогава Карлота за последен път отвори къщата за роднините. През 1960-та Дайдре вече беше много болна и бе изгубила бебето си, Ролан. А после се върна за доста дълго в болницата. Кортланд бе мъртъв от година. Карлота винаги бе съжалявала Лауралии. Съжаляваше я, защото е дъщеря на Евелин. А когато милата Мили и Бел помолиха Карлота да приемат роднините в къщата, тя погледна тъжно Евелин. Опитваше се да я мрази, но всъщност и беше много мъчно за нея, защото бе погребала дъщеря си и защото вероятно самата тя се бе погребала жива от деня на смъртта на Стела. «Доведи семейството тук», бе казала милата Мили и Карлота не посмя да й противоречи. «Да, наистина», настоя Бел, защото знаеше, че Лаурали е дете на Жулиен. Всички знаеха. «Да, наистина», каза Бел, сладката Бел. «Всички ще дойдем тук, цялото семейство». Защо беше отишла? Не знаеше. Може би за да види отново къщата на Жулиен. Може би защото искаше някак да се вмъкне в библиотеката и да види дали перлите са още там, дали някой не ги е намерил. Когато всички се събраха и започнаха да си говорят тихо за бедната страдаща Лаурали и горките малки Джифорд и Алисия, и за останалите скърби, които ги бяха сполетели, Евелин хвана Джифорд за рука и я отведе в библиотеката. «Спри да плачеш за майка си», каза и тя. «Тя е на небето. Ела тук сега, ще ти покажа едно скришно място. Ще ти покажа нещо много красиво. Имам една огърлица за теб». Джифорд избърса очите си. След смъртта на майка си тя като че си остана някак зашеметена и това премина чак след много години, когато се омъжи за Райан. Но тогава Евелин още имаше надежди за нея. В следобеда на погребението на Лаурали още имаше много надежда за всичко. Всъщност трябваше да признае, че Джифорд имаше добър живот, въпреки че сама се опитваше да го съсипе. Все пак тя наистина обичаше Райан, имаше красиви деца, обичаше и Мона, толкова, че да я остави на мира, въпреки че Мона я плашеше до смърт. Смърт. Джифорд бе мъртва. Не, това не беше възможно. Трябваше да е Алисия. Всичко бе объркано. Конете бяха спрели на грешната порта. Дали Жулиен бе предвидил това? Боже, сякаш беше вчера. Погребението на Лауралии. Помисли си отново за библиотеката, прашна и занемарена. Жени говореха в съседната стая. Евелин бе завела малката Джифорд до библиотечния шкаф и избута няколко книги настрани. Извади дълги енани с перли. Сега ще отнесем това у дома. Крие ги от 30 години, от деня, в който Стела бе убита в салона. Карлота така и не ги намери. А тези снимки са на Стела и мен. Ще взема и тях. Някой ден ще ги дам на теб и на сестра ти. Джифорд се залюля леко на пети, втренчена с изумление в дългата перлена огърлица. Евелин почувства огромно задоволство, че е надвила Карлота, че е опазила тези перли, когато всичко останало изглеждаше загубено. Огърлицата и музикалната кутия, нейните съкровища. Какво искаш да кажеш, че си имала любов с жена? Попита я Джифорд след много време, когато седяха на верандата и говореха на фона на шума от оживения булевард. Да, точно така, любов с жена. Искам да кажа, че съм целувала жена по устата и съм смукала гърдите й, че съм се спускала надолу и съм пъхала език между краката й, вкусвала съм я и съм я обичала, потъвала съм в нея. Джифорд бе шокирана и оплашена. Дали се бе омъжила девствена? Да, много вероятно. Ужасно нещо, девствено момиче. Въпреки че ако някой е способен да извлече полза от това, вероятно това бе Джифорд. О, ето го и Вашингтон Авеню. Да, без съмнение.
Цветарският магазин бе още тук, което означаваше, че тя може да изкачи внимателно няколкото стъпала и да поръча сама цветя за скъпото й момиче. Какво направи с моите съкровища? Не говори тези неща на Мона. Древната Евелин се взираше объркана в цветните пъпки, струпани до стъклото, сякаш бяха в затвор, чудеше се къде да изпрати цветята за Джифорд. Нали тя бе умряла? О, скъпата ми! Знаеше какви цветя да поръча. Знаеше какви цветя обичаше Джифорд. Нямаше да я донесат в дома и забдението. Със сигурност. Не и в Метайр. Никога не биха направили такова нещо. Сигурно тялото й вече е напудрено и гримирано в някой студен погребален дом. Не позволявайте да ме слагат в лед на такова място, бе казала Евелин след погребението на Дейдре миналата година, когато Мона започна да разказва цялата история. Как Ролан Мейфер дошла от Калифорния, за да се наведе над ковчега и да целуне мъртвата си майка. Как Карлота се люлела мъртва в стола на Дейдре още същата нощ, сякаш е искала да умре заедно с нея и оставила горката Ролан Мейфер от Калифорния сам-сама в пълната с призраци къща. О, времена, о, нрави! Възкликна Мона, протегна напред тънките си бледи ръце, разлюля дългата си червена коса наляво надясно и добави, та това е по-лошо и от смъртта на Офелия. Не, не мисля, отвърна древната Евелин. Защото Дейдре бе изгубила разсъдъка си още преди години и ако онази лекарка от Калифорния, Ролан Мейфер, имаше малко ум, щеше да си дойде у дома много по-рано и да настоява да разбере защо са дрогирали и наранявали майка й. Не, нищо добро нямаше да дойде от това калифорнийско момиче. Затова Евелин никога не покани Ролан в къщата на Амелия Стрит. Беше я виждала само веднъж, на сватбата й, когато тя вече не беше жена, а някакво свещено създание за цялото семейство, облечено в бяло и с искрящия зелен смарагд на шията. Беше отишла на сватбата не защото Ролан Мейфер, наследницата на завещанието, се омъжваше за някакъв мъж на име Майкъл Къри в църквата Светата Дева, а защото Мона щеше да е шаферка и искаше тя да дойде, да седне на пейката и да е кимне, когато мине по пътеката. Толкова и беше трудно да влезе в къщата след всички тези години и да я види отново красива, както по времето на Жулиен. Да види щастието на доктор Ролан Мейфер и невинния и съпруг, Майкъл Къри. Той приличаше на някой от ирландските момчета на Мерибет, огромен и мускулест, много искрен и мил по някакъв безцеремонен и невеж начин, въпреки че беше образован, така казваха, макар да бил роден в бедния квартал и баща му бил пожарникар. О, толкова прилича на момчетата на Мерибет, помисли си Евелин тогава. Но общо взето, само това помнеше от сватбата, от дъщерята на Дейдре. Отведоха я оттам рано, защото Алисия вече бе твърде пияна, за да остане. Евелин нямаше нищо против. Както винаги, седна до леглото на Алисия, прехвърляше броеницата си, мечтаеше и те наникаше мелодиите, които Жулиен все пускаше в стаята си на тавана. А булката и младоженецът танцуваха в двойния салон. Викторолата бе скрита в стената зад библиотеката и никой не успя да я намери. Тя самата не мислеше за нея, иначе вероятно щеше да иде да я види, докато другите пееха, пиеха и се смееха. Може би под онзи покрив тя щеше да може да навие отново грамофона и да извика «Жулиен», а той да се появи на сватбата като неочакван гост. Но тогава дори не се сети за грамофона. Беше твърде притеснена да не би Алисия да се спъне. Късно същата нощ Джифорд се качи в стаята на Алисия на Амелия Стрит. Сложи ръка на рамото на древната Евелин и каза много мило. Радвам се, че дойде на сватбата. Ще ми се да излизаш малко по-често. А после я попита, не отиде до тайника. Нали не си им казала? Древната Евелин не си направи труда да отговори. Ролан и Майкъл ще бъдат щастливи. Джифорд я целуна по бузата и излезе. Стаята смърдеше на алкохол. Алисия стенеше също като майка си, решена да умре на всяка цена. Вашингтон Авеню. Да, наистина беше тук. Ето я и къщата в стил кралица Ана с белите плочи на покрива. Май само тя бе останала от къщите в четирите ъгъла, да, точно така. Но пък си беше същата, съвсем същата. А, да, цветарницата. Щеше да купува цветя, нали така? За скъпото й момиче, за скъпото й. Но виж, невероятно нещо. Един дребен млад мъж с очила се бе появил на прага на цветарницата и май и говореше нещо. Ще трябва да се вслуша, за да го чуе, на булеварда е много шумно. Древна Евелин. Ти ли си? Едва те познах. Какво правиш тук, така далеч от дома? Влизай.
Нека се обадя на внучката ти. Внучката ми е мъртва, рече тя. Не можеш да й се обадиш. Да, госпожо. Съжалявам. Да, знам. Той отиде до края на малкия портик. Не, не беше много млад, сега виждаше. Познаваше го, нали? Съжалявам за госпожица Джифорд, мадам. Получавам поръчки за цветя вече цяла сутрин. Имах предвид да се обадя на госпожица Алисия да дойде и да ви отведе у дома. Явно нищо не знаеш, щом мислиш, че Алисия може да дойде да ме отведе. Няма що. Но защо говори? Защо изобщо говори с него? Нали беше зарязала тези глупости още преди много време? Днес явно се държеше като откачена, щом бе започнала да бърбори така отново. Ама как се казваше този човек? И какво, за Бога, и говореше сега? О, да, щеше да си спомни, ако се понапъне, кой е той и къде го е виждала последно, или напоследък, сигурно е идвал да достави цветя или пък е помахал някоя вечер, докато се е разхождал по край къщата й, но защо да си спомня изобщо такива глупости? Това си беше като да следваш нишката към входа на лабиринта. Каква досада? Абсолютна досада? Младият мъж слезе по стълбите. Древна Евелин, искаш ли да ти помогна да влезеш? Днес си много красива, брошката ти е хубава. Да, сигурна съм, помисли си тя мечтателно, само че скрита в тялото на старица. Но защо да казва това, защо да обижда човека, този незначителен човек, нищо че беше плешив и анемичен? Тя вече не помнеше от кога, от колко време е старица. Защото старостта и като че бе дошла малко след раждането на Лауралии. Докато разхождаше бебето с раките на та количка по тази улица, после завиваше и се връщаше по край гробището. Може още тогава да е била стара. А ти откъде знаеш, че внучката ми е мъртва? Кой ти каза? Това беше изумително. Тя самата вече не беше сигурна как бе узнала. Мистър Филдинг се обади. Каза да изпълним залата с цветя. Плачеше по телефона. О, Боже, колко тъжно. Съжалявам. Госпожо Евелин, наистина съжалявам. Никога не знам какво да кажа в такива случаи. Но си длъжен да знаеш, нали продаваш цветя на хората. За мъртвите сигурно се продават повече цветя, отколкото за живите. Трябва да се научиш и да запомниш няколко мили фрази, които да казваш. Хората очакват това от теб, нали така? Но какво говорите, мадам? Виж, млади човече, който и да си. Сега ще ми продадеш цветя за моята внучка Джифорд. Ще направиш един венец от бели гладиоли, червени рози и лилии, ще сложиш и панделка. На нея да пише, на моята внучка. Чуваш ли? Това е всичко. Ама да го направиш голям и хубав, да го сложат до ковчега. А той къде ще е, между другото? Братовчедът Филдинг имаше ли акъл да каже? Или от теб се очаква да разнасяш цветята по погребалните къщи, докато откриеш къде е? Ще бъде в Метайр, госпожо. И други се обадиха. Какво ще бъде в Метайр? Какво? Какво говори тоя човек? Един огромен камион подскачаше и трещеше по пресечката надолу към Карондолет. Ужас! Виж ги само и онези постройки там. Господи, значи са срутили старите красиви къщи, идиоти. Заобиколена съм от идиоти. Тя посегна да оправи прическата си. Младият мъж я дърпаше за ръката. Махай се от мен, каза му тя, или поне се опита да му го каже. Та за какво говореха? Не, не знаеше. Какво изобщо правеше тук? Не я ли беше попитал и той това? Нека ви кача в едно такси, да ви откара у дома. Или пък ще ви закарам сам. Не, няма, отсече тя и докато гледаше цветята зад витрината, си спомни. Беше тръгнала, просто минаваше от тук, за да завие от булеварда и да продължи към Гарден Дистрикт, а после към гробището. Това и беше любимият маршрут за разходка. Обичаше да гледа гробницата на Мейфер, когато минаваше по край портите, а и мястото на командора беше още там. Тя виждаше сенника му чак от тук. Преди колко години за последно бе вечеряла там. Разбира се, Джифорд все я молеше да я заведе. Обяд в командора с Джифорд и с Райан, това порядъчно момче с срамежливо лице. Трудно беше да повярваш, че такова дете може да е Мейфер, и то правнук на Жулиен. Но малко по-малко Мейфер бяха изличили този срамежлив израз от лицето му. Джифорд винаги си поръчваше ремолада от скариди и никога не накапваше с сос шала си или блузата. Джифорд. Нищо не можеше да се случи с Джифорд. Млади човече, рече тя. Той вървеше до нея и я държеше за ръката с смущение, превъзходство, объркване, с гордост. Какво стана с моята внучка? Кажи ми.
Какво ти каза Филдинг? Толкова съм объркана. Не си мисли, че съм някаква склеротичка и ми пусни ръката. Нямам нужда от теб. Попитах те какво се е случило с Джифорд Мейфер. Не знам със сигурност, госпожо, отвърна той. Намерили я на пясъка. Била изгубила много кръв, някакъв кръвоизлив май. Но не знам повече. Била мъртва, когато я закарали в болницата. Това е, съпругът и сега отива там, за да разбере всичко. Е, разбира се, че ще иде, рече тя и отскубна ръката си от неговата. Нали ти казах да ме пуснеш? Страхувам се да не паднеш, древна Евелин. Никога не съм те виждал така далеч от дома ти. Какво говориш, синко? Та това са само 8 пресечки. На времето често се разхождах насам. На ъгъла на Британия и Вашингтон имаше малка дрогерия. Спирах там да купя сладолед за Лауралии. Моля те, пусни ми ръката. Той изглеждаше съсипан, наранен, сразен и тъжен. Горкото същество. Но когато си стар и слаб, ти остава само авторитетът, а и той може да се срине само за миг. Ако сега паднеше, ако краката я подведяха, не, няма да позволи това. Е, Бог да те благослови, синко, ти си сладко момче. Не исках да те обиждам, но, моля те, не ми говори сякаш съм малоумна, защото не съм. Ела с мен да пресека Британия. Много е широка. После се връщай и започвай да подреждаш цветята за скъпото ми момиче. Нали? А откъде знаеш коя съм, ако мога да попитам? Носил ви цветя за рождения ден, госпожо, много цветя, всяка година. Знаете името ми. Казвам се Ханки. Не ме ли помните? Махам ви всеки път, щом мина по край портата. Не беше изречено с укор, но той вече беше още по-подозрителен и твърде склонен да се задейства, да я вкара в някое такси или дори по-лошо. Да иде да се обади на някого да я отведе, защото бе повече от очевидно, че тя не е способна да направи обратния преход сама. О, да, Ханки, помняте, разбира се. Помняте много добре. Колко доволен беше. Точно това бе най-влудяващото и дразнещото в старостта. Ако успееш да събереш 2 и 2, хората започват да ръкопляскат от възторг. Да, да ти ръкопляскат. Така си беше. Жалка работа. Разбира се, че помнеше Хари. Той и носеше цветя от години. Или онзи беше друг Хари? Господи, Жулиен, защо живях толкова дълго? Защо? Какво съм сторила? Ето я и бялата стена на гробището. Хайде, млади Ханки, бъди добро момче и ме преведи през улицата. Трябва да вървя, рече тя. Древна Евелин, моля те, нека те откарам у дома. Нека се обадя на Зетти. На онзи пияница ли, глупако? Тя рязко обърна лице към него. Ще те халосам се и тоя бастун. Засмя се на тази мисъл въпреки себе си. Той също се засмя. Но, госпожо, не сте ли изморена? Не искате ли да си починете? Елате в цветарницата да поседнете. Изведнъж тя се почувства твърде изтощена, за да изрече и дума повече. Защо изобщо говореше? Те никога не слушат. Закова се на ъгъла и се опря на бастуна из двете ръце. Втренчи се надолу към зеления коридор на Вашингтон Авеню. Най-прекрасните дъбове в града нижеха се чак до реката. Дали да се откаже? Нещо изобщо не беше наред, изобщо, а и накъде беше тръгнала. Господи Боже, не можеше да си спомни. Един стар белокос джентълмен стоеше срещу нея, дали беше на нейната възраст. Усмихваше и се. Усмихваше и се и махаше да продължи. О, какво конте беше само. И то на тези години. Досмешая от цветните му дрехи, жълтия копринен пояс. Господи, това беше Жулиен. Жулиен Мейфер. Връхлетя е огромен, приятен шок, тя го почувства с цялото си лице, сякаш някой я бе докоснал с студена кърпа и я бе събудил. Виж го само, Жулиен. Махай да продължава. След миг той изчезна, просто изчезна, заедно с жълтия пояс и всичко останало. Както изчезваше винаги, така упорито мъртъв, така откачено мъртъв, така объркващо мъртъв. Но тя си спомни всичко. Мона беше в онази къща. Джифорд бе умряла от загуба на кръв, а тя трябваше да иде на първа улица. Жулиен знаеше, че тя трябва да продължи. Това и беше достатъчно. Ти си му позволила да те докосва. Беше възкликнала Джифорд, Сиси се смееше подигравателно, като глупачка. О, аз обожавах това. Само да можеше да го каже и на Тобиас и Уокър. Няколко нощи преди Лауралии да се роди, тя отключи вратата на тавана и отиде сама в болницата. Старците така и не разбраха чак докато бебето не се роди и вече бе на сигурно място, в прегръдките й.
Виждаш ли какво е направил онзи кучи син? Изкрещя Уокър. Той се е вещерското си семе. Това също е вещица. Колко крехка беше Лауралии? Тя ли беше вещерското семе? Ако да, тогава само котките го бяха узнали. Как само се скупчваха около нея, извиваха гърбове и се търкаха в тъничките и малки кръка. Лауралии с вещерския пръст, който обаче не предаде на Алисия или Джифорд, слава богу. Светофарът светна зелено. Древната Евелин започна да пресича улицата. Младият мъж не спираше да говори, но тя не му обръщаше внимание. Вървеше по край въросаните стени, близо до тихите, невидими, порядъчно погребани мъртъвци. Когато стигна до портите в средата на пресечката, младият ханки цветарят беше изчезнал. Тя нямаше намерение да се обръща да види какво прави или къде се е дянал, нито дали не търчи към цветарницата си, за да се обади на семейния патрул. Спря пред портите на гробището. Виждаше върха на гробницата на Мейфеер в средата на алеята. Познаваше всички в нея, можеше да почука по камъка и да каже: «Здравейте, мили мой!» Джифорд нямаше да бъде погребана там, о, не! Джифорд щеше да бъде погребана в Метайр. При Мейфеер от кънтри клуба. Винаги ги наричаше така, дори по времето на Кортланд, а не започна ли точно той да нарича така децата си? Кортланд, който веднъж бе прошепнал в ухото й: «Дъще, обичам те!» Така бързо, че останалите Мейфеер от кънтри клуба да не го чуят. Джифорд, скъпа моя. Тя си представи Джифорд с нейния хубав червен вълнен костюм и бялата блуза с мека копринена панделка на врата. Джифорд носеше рукавици, но само когато шофираше. Слагаше ги много внимателно. Да, бяха кожени, с цвят на карамел. Сега изглеждаше по-млада от Алисия, въпреки че не беше. Но се грижеше за себе си, поддържаше се, обичаше хората. Не мога да остана за Мърди Грас тази година, каза им тя. Просто не мога. Бе дошла да им съобщи, че заминава за Дестин. Е, надявам се, че не очакваш да приема всички тук. Изкрещя в отговор Алисия. Беше в паника. Хвърли ядосано с писанието на верандата. Не, не мога. Не мога аз да обера всичко. Не, няма. Ще заключа къщата. Не съм добре. А баба Евелин само си седи ли? Седи. Къде е Патрик? Не, трябва да останеш тук и да ми помогнеш. Защо не направиш нещо с Патрик? Не знаеш ли, че вече пие от сутринта? Къде е Мона? По дяволите, Мона е излязла, без да ми каже. Винаги го прави. Някой трябва да обуздае това момиче. Намерете ми Мона. Ще заковеш ли проклетите прозорци, преди да тръгнеш? Джифорд запази спокойствие. Тази година всички ще отидат на първа улица, Сиси. От теб не се иска нищо, без значение какво си си наумила. О, как може да си толкова зла? Нима дойде тук, за да ми кажеш това? Ами Майкъл Кари? Казват, че едва не умрял в деня на Коледа, мога ли да попитам защо ще дава парти? Алисия вече трепереше от раздразнение и яд пред лудостта на живота, пред липсата на логика в нещата, от угрозата, че някой може да очаква нещо от нея. Все пак нали тя се самоубиваше малко по малко само и само да се предпази от това, от всички отговорности, които някога ще й се наложи да поеме? Колко още алкохол да изпие? Значи той Майкъл Кари едва не се удави и какво прави? Организира парти? Не знае ли, че жена му изчезна? Тя може и да е мъртва. Що за човек е той е откачен? Ай кой, по дяволите, му каза, че може да живее в тази къща? Какво ще правят сега с завещанието? Ами ако Ролан Мейфеер не се върне никога? Върви, върви в Дестин. Защо да ти пука? Остави ме тук. Няма значение. Върви по дяволите. На празен гняв, на празни думи, неискрени, винаги неискрени. Имаше ли случай Алисия да е говорила направо или пък честно през последните 20 години? По-скоро не. Те искат да се съберат на първа улица, Сиси. Това не е моя идея. Аз заминавам. Гласът на Джифорд бе така тих, че Алисия дори не я чу. Това бяха последните думи, които щеше да чуе от сестра си. О, скъпа моя, скъпа моя, наведи се да ме целунеш отново, целуни ме по бузата, подръж ми ръката, дори и с тези меки кожени ръкавици, обичах те, милата ми, моето внуче, каквото и да говорех. Наистина, обичах те. Джифорд. Колата на Джифорд потегли, а Алисия излезе на верандата и започна да проклина. Боса и гола. Ритна с писанието. Е, значи тя просто си тръгна. Просто си тръгна. Не мога да повярвам. Просто си тръгна. Какво се очаква да направя сега? Древната Евелин не каза и дума.
Да говориш на пияница е все едно да пишеш по вода. Думите се разтварят в празнотата, в която пияницата чезне. Нима пияните не са по-зле дори от призраците? Джифорд все се опитваше. Джифорд беше Мейфер. Джифорд беше обичана, да, тормозеха я, но я обичаха. Малко момиченце с съвест, застанало пред библиотеката. Но можем ли просто така да вземем тези перли? Обречено бе това поколение, децата Мейфер във време на наука и психология. По-добре да бяха живели във времето на кринолините, каляските и магиите. Нашето време изтече. Жулиен го знаеше. Но Мона не бе обречена, нали? Тя беше съвременна вещица, в крак с времето. Мона, седнала пред компютъра, дъвче-дъвка и пише по клавиатурата по-бързо от всеки във вселената. Ако имаше олимпиада по писане на компютър, аз щях да я спечеля. А и всичките онези схеми и графики на екрана. Виж, това е родословното дърво на Мейфер. Знаеш ли какво открих? Жулиен бе казал, че изкуството и магията накрая ще победят. Беше ли компютърът изкуство и магия? Дори сиянието на екрана в тъмното и онази малка гласова кутийка в него, която Мона бе програмирала да казва с зловещ равен глас: «Добро утро, Мона!» Говори твоят компютър. Не забравяй да си измиеш зъбите. Беше направо плашещо да видиш как стаята на Мона оживява в 8 сутринта и компютърът говори, кафеварката гъргори и свисти, микровълновата фурна започва да подгрява кифлите с едно малко избибитване, а телевизорът започва да предава новините по CNN. Обичам да научавам веднага новините, каза Мона. Момчето, което разнасяше вестниците, се бе научило да хвърля Wall Street Journal чак на верандата на втория етаж, пред нейния прозорец. Мона, да намери Мона. Да намери Мона, вървеше по Честнат. Беше стигнала толкова далеч. Бе време да прекоси Вашингтон Авеню. Трябваше да пресече на светофара, но тогава може би нямаше да види Жулиен. Всичко се нареждаше. Сутринта беше тиха и безлюдна, спокойна. Дъбовете превръщаха улицата в катедрала. Ето я и старата пожарна, някак изоставена. Бяха ли си отишли пожарникарите? Но тя беше извън нейния маршрут. Трябваше да тръгне надолу по Честнат, а там тротуарите бяха хлъзгави, имаше камъни. Може би е най-добре да върви по самата улица, по край паркираните коли, както правеше преди години. По-добре, отколкото да се подхлъзне и да падне. По тези улици колите се движеха бавно. Ето го, зелен и красив като рая. Garden District. Колите я изчакаха да стигне до тротуара и после профучаха шумно зад гърба й. Да, ще поеме по улицата. Дори тук имаше буклук от мърдиграс. Срамота. Защо никой не бе излязъл да помете тротуара? Изведнъж се натъжи, че сама не бе сторила това тази сутрин, както възнамеряваше. Бе решила да излезе навън. Обичаше да мете. Отнемаше и цяла вечност. Алисия слизаше и крещеше: «Влизай вътре!» Но тя метеше ли? Метеше. Госпожице Евелин, но вие метете вече от часове, казваше Патриша. Да, защо не? Нима листата спират дори за миг да падат? Винаги когато наближаваше мърдиграс, тя си мислеше колко ще е хубаво да мете след това. Толкова много буклук. Ще мете, мете. Само че тази сутрин нещо и попречи да вземе метлата. Какво беше то? Garden District беше съвсем тих. Сякаш никой не живееше тук. На шумния булевард беше по-добре. На булеварда никога не си сам. Дори късно през нощта прозорците светят и хвърлят весело жълто сияние към витрините. Можеш да излезеш и в най-студените и мрачни утрини, да застанеш на ъгъла и да гледаш как минават колите или как пресича някой пешеходец, или пък как някоя кола пълзи съвсем бавно, защото в нея има млади хора, които се смеят и си говорят, потайни, но щастливи. Тя продължаваше да върви. И тук бяха разрушили някои от старите къщи. Вероятно наблюденията на Мона бяха истина. За какво се отнасяха, май нещо за архитектурата. Да, поразителна липса на въображение. Конфликт между наука и въображение. Недоразумение, бе казала Мона, привръзката между форма и функция. Някои форми успяват, други се провалят. Всичко е форма. Мона бе казала това. Мона щеше да обикне Жулиен. Излезе на трета улица. Оставаше и още малко. Тези улички се пресичаха бързо. Тук нямаше никакво движение и хората още не се бяха събудили. Тя вървеше сигурно по асфалта, който изкреше на слънцето. По него нямаше коварни цепнатини, нито дупки. Жулиен, защо не се върнеш? Защо не ми помогнеш? Защо все се шегуваш? Господи, Жулиен,
Сега мога да пусна грамофона в библиотеката. Никой вече не може да ме спре, освен Майкъл Кари, този сладък мъж, и Мона. Мога да пусна грамофона и да изрека името ти. О, какъв хубав аромат, цъфна Лигострум. Беше го забравила. Господи, ето я и къщата, какъв цвят само. Не я беше виждала така цветна, така ярка, сиво-виолетова, с зелени капаци, а оградата отново чисто черна. О, тя беше реставрирана. Колко хубаво нещо е сторил Майкъл Кари. А там, на горната веранда стоеше той и я гледаше. Майкъл Кари. Да, той беше. Облечен с много намачкана пижама и отворен халат. Пушеше цигара. Приличаше на Спенсър Трейси, едър ирландец, груб, само дето косата му беше черна. Хубав мъж с гъста черна коса. Очите му сини ли бяха? Така изглеждаше. Здравей, Майкъл Кари, каза тя. Дойдох да те видя. Трябва да говоря с Мона Мейфер. Господи, как се стресна само. Колко притеснен изглеждаше. Но тя пропя ясно извънко. Знам, че Мона е вътре. Кажи и да излезе. Ето я и нея, сънено той момиче, с бяла нощница, прозява се и се протяга както правят децата, сякаш никой не ги държи отговорни за нищо. Те стояха там, сред върховете на дърветата зад черните перила и в този миг Евелин разбра какво се е случило, бяха спали заедно. Господи Боже, Джифорти бе споменала, че Мона е тръгнала по пътя, така да се каже, че трябва да бъде надзиравана, че това дете изобщо не търси грамофона, а някой, който много прилича на ирландските момчета на Мерибет. Съпруга на Ролан Мейфер, Майкъл Кари. Изведнъж и се дощя да се смее ли, смее. Както би казала Стела, какъв скандал. Но древната Евелин беше уморена. Стискаше черната пречка на оградата и щом сведе глава, с облегчение чу, че голямата входна врата се отваря и нечи и боси крака шляпат по верандата. Не можеше да сбърка тази лека походка. Чак когато видя Мона да стои там, осъзна какво трябваше да й съобщи. Какво има, древна Евелин? Попита тя. Какво се е случило? Ти нищо ли не видя, дете? Не я ли чу да вика името ти? Помисли си, скъпа моя, преди да ти кажа. Не, не е майка ти. Малкото личице на Мона като че се сгърчи и се обля в сълзи. Тя отвори портата, като бършеше очите си с опакото на ръката. Леля Джифорд. Изпищя тя. Беше така крехка, така млада, така различна от Мона силната, Мона гения. Леля Джифорд. Аз бях толкова доволна, че не е тук. Не си виновна ти, скъпо дете, каза Евелин. Кръв в пясъка. Станало е тази сутрин. Може би не е страдала. Може би точно сега е на небето и ни гледа, и се чуди защо сме тъжни. Майкъл Кари стоеше на върха на мраморното стълбище, халатът му вече бе затворен, дори бе обул чехли. Ръцете му бяха в джобовете, а косата му беше сресана. О, този млад мъж не е болен, каза Евелин. Мона се разплака, взираше се безпомощно ту в нея, ту в румения тъмнокос мъж на верандата. Кой каза, че умирал от сърце? Попита древната Евелин, като гледаше как той слиза по стълбите. Пресегна се и го плесна по ръката. Нищо му няма на този млад здравеняк. 9. Той ги помоли да се съберат в библиотеката. Малкият кафяв преносим грамофон беше в ъгъла, както и прекрасният дълъг нанис перли и пакетът с снимки на Стела и древната Евелин от времето им заедно. Но не за това искаше да говори сега. Щеше да говори за Ролан. Мона беше щастлива, че тези неща се бяха намерили, много щастлива насред мъката си под Джифорд. Но Мона не беше негова грижа. Той страдаше заради стореното с нея. Всъщност, в един момент страдаше, а в следващия се замисляше за други неща. 2 месеца бяха минали и той бе живял в тази къща като един от нейните призраци. Но сега с това беше свършено, щеше да потърси жена си. Току-що се бяха върнали от къщата на Райан след 2 часа пиене и приказки след погребението на Джифорд. Бяха се върнали заради този разговор и просто за да останат още малко заедно, да поплачат за Джифорд, сякаш това беше някакъв семейен обичай. По време на снощното бдение и днешното погребение той бе гледал с изумление лицата им, докато му стискаха ръката, докато му казваха, че изглежда много по-добре, докато си шушукаха за него. Вижте Майкъл, върна се от мъртвите. От една страна беше този ужасен удар с смъртта на Джифорд, перфектната съпруга и майка, лишена от живот, оставила един прекрасен съпруг и талантлив адвокат и 3 изключителни деца. А от друга, шокът,
че Майкъл беше добре, че легендарният изоставен съпруг и последната мъжка жертва на завещанието Мейфеер всъщност не чезне от мъка. Майкъл беше добре. Беше станал, беше се облякал, дойде със собствената си кола на погребението. Не се задъхваше, нито му се завиваше свят, нито му се гадеше. Двамата с доктор Олтс се бяха скарали заради лекарствата в фоайето на погребалния дом и Майкъл излезе победител. Не очакваше никакви лоши обрати. Беше изпразнил шишенцата, по-късно щеше да провери етикетите. По-късно щеше да разбере какво точно е пил, но не сега. Вече не му прилушаваше. Сега имаше работа за вършене. Мона все беше някъде в ъгълчето на зрението му, взираше се в него и от време на време прошепваше, нали ти казах. Мона, с леко пълните гузи и съвсем бледи лунички, с дългата червена коса. Никой никога не би нарекал такава червена коса морковена. Всички се обръщаха и се взираха в нея. А после и тази къща. Как да опише какво се случваше с нея? Тя отново бе оживяла. В мига, в който се събуди до Мона, той позна старата тревога, от нещо невидяно, но присъстващо, от нещо, което наблюдаваше. Къщата проскърцваше като преди и изглеждаше като преди. После, разбира се, дойде мистериозната история с музиката в салона и онова, което бе сторил с Мона. Нима дарбата му да вижда невидимото се бе върнала? С Мона не бяха разговаряли за случилото се. Елжения също не бе казала и дума. Горката старица. Със сигурност го смяташе за изнасилвач и чудовище. Технически той беше и двете, но явно го беше преодолял. Никога обаче нямаше да я забрави, така реална, така позната, застанала обвинително пред малкия портативен грамофон, който изглеждаше точно като онзи, който по-късно извадиха от тайника в библиотеката. Не, още не бяха говорили за това. Смъртта на Джифорд помете всичко. Древната Евелин държа Мона в прегръдките си цялата сутрин вчера. Мона плачеше за Джифорд и се опитваше да си спомни някакъв сън, в който да е ударила Леля си нарочно и с омраза. Разбира се, това беше откачено. Тя го знаеше. Всички го знаеха. Накрая той хвана Мона за ръка и каза, каквото и да се е случило тук, то беше по моя вина, а ти не си убила Леля си. Не си. Било е съвпадение. Как би могла да я убиеш от тук? Мона като че се съвзе, и то с яростната жизнерадост на много младите, както и с още нещо, с някаква стабилност, която усещаше в нея от самото начало, студената самодостатъчност на децата на пияниците, за които знаеше доста от свой собствен опит. Тя не беше обикновено малко момиче, но все пак не беше редно мъж на неговата възраст да преспи с 13 годишно дете. Как можа да го направи? И все пак колко странно, къщата като че изобщо не го презираше заради това, а той знаеше, че тя знае. За миг обаче грехът се изгуби сред страданието. Просто се изгуби. Миналата нощ, малко преди изгрев, Мона и древната Евелин свалиха книгите от лавицата и откриха перлите и грамофона с старата плоча с валса на Виолета. Същият грамофон. Искаше му се да попита, но те говореха възбудени бързо, една през друга. А и Джифорд ги чакаше. Не можем да го пуснем сега, каза древната Евелин, Джифорд е мъртва. Затвори пианото. Закри огледалата. Тя би искала да е така. Хенри закара Мона и древната Евелин у дома за бдението, а след това и до погребалния дом. Майкъл отиде там с Беа, Аарън, Леля Вивиан и неколци на други. Светът като че го объркваше, нощта оживя от новите цветя, от раззеленилите се дървета. Прекрасна пролетна нощ. Джифорд изглеждаше някак странно в ковчега. Косата и сякаш бе твърде черна, лицето твърде слабо, устните твърде червени, изобщо всичко бе някак твърде контрастно, чак до връхчетата на скръстените пръсти, до малките и гърди под пуританския вълнен костюм. Приличаше на някой от онези манекени, върху които дрехите стоят ужасно заради сковаността им, които карат дори изисканите модели да изглеждат безвкусно. Замръзнала. Да, сякаш ковчегът бе хладилна камера. Погребалният дом в Метайр изглеждаше като всички останали погребални домове в страната, с сиви килими, големи гипсови орнаменти на ниския таван, обсипан с цветя и пълен с столове в стил кралица Ана. Но все пак това бе бдение на Мейфеер с много вино, разговори и плач. Неколци на католически сановници също дойдоха да изкажат съболезнованията си, както и атамонахини, които приличаха на птици в синьо и бяло. Много познати от бизнеса и от адвокатската фирма, съседи от Метайр, които също приличаха на сини птици в сините си костюми. Шок, нещастие, кошмар.
С восъчно бели лица най-близките приемаха съболезнованията на близки и приятели, а светът отвън блестеше с пролетно великолепие. За Майкъл и най-обичайните неща изглеждаха бляскави след дългото боледуване, след дългата депресия. Сякаш всичко бе изобретено току-що, глупавите златни завъртулки на тавана, влажните съвършени цветя под външната флуоресцентна светлина. Никога не беше виждал толкова много деца да плачат на погребение. Много деца, доведени да видят мъртвата, да се помолят до ковчега и да целунат на сбогуване изисканата Джифорд бялото сатенено легло, чието странности бяха изгубени в клишето на този последен обществен жест. Той се прибра в къщи в 11 часа и отвори дрешника. Събра си куфара и започна да прави планове. Обиколи цялата къща и като че ли чак тогава окончателно се увери, че тя е обитавана от нещо, което почти може да почувства и да види. Не, самата къща му говореше, къщата му отговаряше. Вероятно бе лудост да си мисли, че къщата е жива, но той вече бе разбрал това в смесицата от щастие и страдания и сега го разбираше отново, което бе за предпочитане пред двата ужасни месеца, на самота, болест, вечна мъгла от лекарствата, от това да си почти влюбен в успокояващата смърт, а къщата да е тиха, безлична и напълно безразлична към него. Дълго се взира в грамофона и перлите, които бяха небрежно захвърлени на килима като маниста от Мардиграс. Безценни перли. Още чуваше странния глас на древната Евелин, едновременно дълбок, мек и някак красив, докато говореше без спир на Мона. Никой друг като че не знаеше или не хаеше за тези съкровища от тайника в стената на библиотеката. Те лежаха в сенчестия ъгъл близо до купчи на книги като някакви буклуци. Никой не ги докосна, нито ги забеляза. Сега щяха да се съберат след погребението. Трябваше. Редно бе да го направят в къщата на Райан, или поне така щеше да бъде по-лесно за него. Но Райан и Пирс казаха, че трябва да отидат в офиса, няма ли избор. Признаха, че са твърде изморени, но ще дойдат на първа улица, няма ли нищо против. Бяха много загрижени за Ролан. Не бивало Майкъл да си мисли, че са забравили за Ролан дори за миг. Горките нещастници. Те изглеждаха перфектно дори сега, Райан с загорялата си кожа и гладката бяла коса, а очите му – непроницаеми и сини. Пирс, синът, който всеки на света би искал, умен, благовъзпитан и явно съсипан от смъртта на майка си. Изглеждаше невъзможно да се случи подобно нещо, те със сигурност трябваше да са застраховани срещу това. Какво беше смъртта за Мейфейър от кънтри клуба, както се изразяваше Беа? Бе повече от любезно от тяхна страна да се съгласят да дойдат. Но Майкъл не можеше да остане за това събиране. Наистина не можеше. Беше изгубил твърде много време. Бе живял в тази къща като призрак, откакто се върна от болницата. Дали точно смъртта на Джифорд, случайна, ужасна и напълно несвързана с всичко това, го извади от ступора? Знаеше, че не е така. Беше Мона. Е, сега ще се съберат и той ще обясни, че трябва да предприеме нещо по въпроса с Ролан, че вече е събрал багажа си и е готов да замине. Трябваше да разберат. Беше лежал под покрова на някакво проклятие, като спящата красавица, поразен право в сърцето от изчезването й. Беше се провалил. Медальонът. Джифорд го бе открила до басейна преди известно време, може би дори в деня на Коледа, Райан не беше сигурен кога точно. Запазила го с намерението да го даде на Майкъл, но се страхувала да не би да го разстрои. Била сигурна, че медальонът е негов. По него имало кръв. А ето го сега тук, почистен и лъскав. Изпаднал от чантичката й, когато Райан започнал да рови из нея. Малък печален разговор, не повече от няколко секунди, в хладния мраморен мавзолей, докато обедното слънце го огряваше, а стотици хора очакваха да стиснат ръката на Райан. Джифорд би искала да ти дам това без повече забавене. Какво време имаше изобщо да чувства вина за малката червена коска, която бе спала в прегръдките му и която каза, хвърли тези лекарства. Не ти трябват. Той задържа вратата отворена, за да влязат в библиотеката. Заповядайте, каза им с неизменното странно чувство, както винаги когато трябваше да се държи като господар в тази къща, тяхната къща. Покани с жест, Райан. Пирс и Аарън да седнат пред писалището, а той зае обичайното си място зад него. Видя, че Пирс гледа малкия грамофон и дългия нани с перли, но щяха да стигнат до тях по-късно. Вижте, знам колко ужасно е това, каза Майкъл на Райан. Някой трябваше да започне този разговор. Днес ти погреба жена си и сърцето ме боли за теб.
Ще ми се да можех да изчакам. Всичко трябва да почака, но аз трябва да говоря за Ролан. Разбира се, рече Райан веднага. Затова дойдохме, да ти кажем какво знаем. Не е много, обаче. Разбирам. Не успях да измъкна и думичка от Рандъл или Лорен. Те казват само, говори с Райан, Райан знае всичко. Затова те поканих да дойдеш тук и да ми кажеш какво става. Аз бях като в кома. Трябва да намеря Ролан. Вече си приготвих багажа и съм готов да замина. Райан изглеждаше изумително спокоен, сякаш бе превключил някакъв вътрешен ключ на бизнес поведение. В държанието му нямаше нито горчивина, нито негодование. Пирс обаче още изглеждаше съсипан и неутешим. Майкъл не можеше да прецени дали бе чул думите му, дали изобщо осъзнаваше, че е тук. Аарън също беше опустошен от смъртта на Джифорд. Беше взел Беа под крилото си и я успокояваше по време на целия ритуал в обредния дом, на гробището и пред гробницата. Беше изморен и съсипан, явно нещастен и никакво британско благоприличие не можеше да скрие това. А освен това бе помогнал и за Алисия, която изпадна в истерия и най-сетне бе прибрана в клиника. Той бе стоял до Райан, който съобщи на съпруга й, че Алисия е болна и недохранена и има нужда от грижи, а той се опита да го удари. Беа вече не криеше все по-нарастващата си привързаност към Аарън. Бе открила мъж, на когото може да се разчита, каза тя на Майкъл, докато пътуваха към дома. Но сега всички разчитаха на Райан Мейфейър, адвоката, който уреждаше всичко за всички, а вече нямаше до себе си Джифорд, която да спори с него, да вярва в него, да му помага. А той вече се бе върнал на работа. Още не може да осъзнае целия ужас, още е твърде скоро, за да е наистина уплашен, помисли си Майкъл. Трябва да вървя, каза той. Това е положението. Какво трябва да знам? Къде отивам? Какви са последните новини от Ролан? Какви са най-сигурните следи? Настана тишина. Мона влезе в стаята, над дългите и кадрици се спускаше бяла панделка. Беше облечена с проста бяла памучна рокля, съвсем уместно облекло за деца във време на траур. Тя затвори вратата зад себе си. Не каза нищо, а и никой не я погледна, никой като че не я забеляза, нито пък обърна внимание, че тя седна на коженото кресло до отсрещната стена и се втренчи през стаята в Майкъл. Той не можеше да я спре, а и всъщност това нямаше значение. Тук не ставаше нищо, което тя да не знаеше или пък да не можеше да узнае. А и вече бяха свързани от общата си тайна. Детето го очароваше също толкова, колкото и го караше да се чувства виновен. Тя беше отговорна за неговото възстановяване и за това, което бе решил да направи сега. На сутринта той не се бе събудил с въпроса, кое е това дете в леглото ми? Напротив, знаеше коя е тя. Не можеш да заминеш, каза Аарън. Твърдостта в гласа му хвана Майкъл неподготвен. Той усети, че някак се отнася обратно към Мона, към ласките и към подобната на сън поява на древната Евелин на улицата. Не знаеш за какво става дума, настоя Аарън. И за какво става дума? Не мислехме, че трябва да ти кажем всичко, каза Райан, но преди да продължим, нека ти обясня. Не знаем къде точно е Ролан, нито какво се е случило с нея. Не искам да кажа, че и се е случило нещо лошо. Говори ли с лекаря? Попита Пирс, като че събудил се внезапно и готов за бизнес. Той каза ли, че вече си се възстановил достатъчно? Господа, добре съм. Ще открия жена си. А сега ми кажете кой води разследването. Аарън се прокашля типично по-британски, това беше обичайната му увертюра, преди да заговори. Таламаска и семейство Мейфейър не успяха да я открият. С други думи, едно много усилено разследване и огромните разходи не доведоха до нищо. Разбирам. Ето какво знаем. Ролан е заминала от тук с висок тъмнокос мъж. Както знаеш, забелязана е с него в самолета за Ню Йорк. Определено е била в Цюрих в края на годината и оттам е заминала за Париж, а от Париж – за Шотландия. По-късно е била в Женева. От Женева може би отново се е върнала в Ню Йорк, но не сме сигурни. Искате да кажете, че вероятно е пак в Штатите. Вероятно, каза Райан. Но не знаем със сигурност. Замълча, сякаш само това имаше да каже или пък просто събираше мислите си. Тя и онзи мъж, започна Аарън, са видени в Донелайт. В това като че няма никакво съмнение. Знаем, че е била в Цюрих само от банковите транзакции, които е наредила, в Париж, защото там е направила медицинските изследвания, които по-късно е изпратила на доктор Ларкин в Калифорния.
в Женева, защото оттам се е обадила на лекаря и пак оттам е изпратила медицинските проби. Направила е тестове и в една клиника там, а после е изпратила всичко на доктор Ларкин. Обадила се е на този лекар. Той наистина ли е говорил с нея? Това го обнадежди. Трябваше да бъде нещо по-различно от болката, която почувства. Усети, че лицето му се зачервява. Обадила се е, но не на мен. Обадила се е на стария си приятел в Сан-Франциско. Опита се да изглежда спокоен, готов да чуе всичко. Да, каза Аарън, обадила се е на доктор Ларкин на 12 февруари. Била е кратка. Казала му, че изпраща медицински документи, проби и прочие, че трябва да ги занесе в института Кеплингер за анализ. Казала е, че пак ще му се обади, че въпросът е поверителен. Споменала, че може да бъде прекъсната всеки момент. Звучала така, сякаш е в опасност. Майкъл седеше притихнал, просто се опитваше да разбере какво означава всичко това. В един момент неговата жена се бе обадила на този човек. Сега картината изглеждаше съвсем различна. Това ли не искахте да ми кажете? Да, отвърна Аарън. Както и че хората, с които е разговаряно в Женева и Донелайт, казват, че може да е била под принуда. Детективите на Райан са научили същото от свидетелите, въпреки че никой от тях не е разбрал кой всъщност упражнява тази принуда. Разбирам. Но тя е била добре, когато е говорила с Самюел Ларкин. И то на 12 февруари, рече Майкъл. Да. Добре, какво точно са видели тези хора? Какво са видели хората в клиниките? Никой в клиниките не е видял нищо. Но трябва да разбереш, че става дума за огромни институции. Няма съмнение, че Ролан и Лашър са се промъкнали в тях. Ролан се е представила за лекар от персонала или пък за лаборант, в зависимост от ситуацията. Направила е различни изследвания и е напуснала, преди някой да се усети. И вие сте разбрали това от материалите, изпратени на този доктор Ларкин? Да. Невероятно, но един лекар може да го направи, нали? Рече Майкъл. Опитваше се да говори спокойно. Не искаше някой да започне да му мери пулса. Значи последното доказателство, че е жива, е от 12 февруари, заключи той. Опитваше се да пресметне колко дни са минали от тогава. Не можеше да си спомни нищо. Има и още нещо, обади се Райан. И то не е много хубаво. Е, кажете ми. Ролан е прехвърлила големи суми, докато е била в Европа. Огромни суми през банки в Франция и Швейцария. Но тези трансфери са спрели в края на януари. После има само два чека, осребрени в Нью-Йорк на 14 февруари. Вече знаем, че подписите са подправени. Какво? Майкъл се облегна на стола. Значи я държи като затворник и подправя чекове. Аарън въздъхна. Не знаем. Със сигурност. Хората в Донелайт и в Женева я описват като бледа и с нездрав вид. Според тях придружителят е бил много внимателен, всъщност никога не са я виждали без него. Разбирам, прошепна Майкъл. Какво друго са казали? Искам да знам всичко. Донелайт сега е археологически обект, каза Аарън. Да, знам, отвърна Майкъл и се обърна към Райан. Прочетохте ли историята на Мейфер? Ако имаш предвид досието на Таламаска, да, прегледах го, но мисля, че нашата грижа сега е само една. Къде е Ролан и как да стигнем до нея? Продължете за Донелайт, обърна се Майкъл към Аарън. Очевидно Ролан и Лашър са наели апартамент в странноприемницата там за 4 дни. Прекарали са доста време из руините на замъка, в катедралата и в селцето. Лашър е говорил с много хора. Трябва ли да го наричаш с това име? Попита Райан. Официалното му име е друго. Официалното име не значи нищо, каза Пирс. Татко, моля те, нека оставим това. Донелайт, археологическият обект, очевидно е финансиран изцяло от нашето семейство. Не бях чувал за това, докато не прочетох файла на Таламаска. И татко не знаеше, всичко е уредено от... От Лоран, каза Райан с лека нотка на отвращение. Но това сега няма значение. Никой не ги е виждал там от януари. Продължавайте, настоя Майкъл възможно най-внимателно. Какво точно са видели тези хора? Описват жената като висока около 1,65 м, много бледа, с нездрав вид. И един изключително висок мъж, вероятно над 1,90 м, с разкошна дълга черна коса, и двамата американци. Майкъл искаше да каже нещо, но сърцето му биеше учестено, а не искаше никой да разбере.
извади кърпата си, сгъна я и попи горната си устна. Тя е жива и е в опасност, онова създание я държи затворена, прошепна той. Това не е сигурно, каза Райан. Не би издържало в съда. Това са само предположения, но фалшивите чекове са друго нещо. Те изискват незабавна намеса. Юридическите изказвания са доста объркващи, каза Аарън. Да, това е владяваща бъркотия, каза Пирс. Ние изпратихме проби от кръвта, открита тук, на две различни генетични лаборатории и нито една от тях не можа да ни даде еднозначен отговор. Дадоха ни отговор, каза Аарън. Казват, че мострите сигурно са замърсени, защото принадлежат на нечовешки вид примат, който не могат да определят. Майкъл се усмихна горчиво. А какво казва доктор Ларкин? Ролан му е изпратила директно материалите. Какво знае той? Какво му е казала по телефона? Трябва да науча всичко. Ролан била много възбудена, каза Пирс. Страхувала се, че може да бъде прекъсната. Отчаяно искала Ларкин да получи материалите и да ги занесе в Кеплингер. Това доста го разтревожило. Ето защо той ни сътрудничи, но е предан на Ролан и не иска да нарушава поверителността, въпреки че споделя нашата тревога. Той е тук, каза Майкъл. Видях го на бдението. Да, тук е, отвърна Райан. Но не иска да обсъжда мострите, които е занесъл в института. От това, което докторът пожела да сподели, човек може да заключи, че той има богат тестов материал за това същество, рече Аарън. Същество. Намеси се Райан. Ето че пак се озовахме в зоната на здрача. Изглеждаше вбесен. Не знаем дали онзи мъж е същество, някакъв. Нечовешки вид или нещо друго. Не знаем и какво е името му. Знаем само, че е общителен, образован, интелигентен, говори бързо с американски акцент и хората, които са разговаряли с него в Донелайт, го намират за интересен. Какво общо има това, за Бога? Настоя Пирс. Татко, моля те. Майкъл го прекъсна. Какво е изпратила Ролан на доктор Ларкин? Какво са открили в института Кеплингер? Там е работата, отвърна Аарън, че той няма да даде пълна информация на нас, но пък може да го каже на теб. Иска да поговорите и да ти направи генетични тестове. Майкъл се усмихна. Така ли, сега? Да, прав си да се съмняваш, каза Райан. Той като че се люшкаше между гневното нетърпение и изтощението. И други хора са се опитвали да направят такива тестове на семейството. Смятани сме за нещо като затворена група. Не се съгласихме. Като мормоните или амишите, рече Майкъл. Точно така, каза Райан. Има и много отлични законови механизми да не се позволи подобно нещо, а и какво общо би могло да има семейство Кристова. Мисля, че се отклоняваме от темата, каза Аарън и погледна многозначително към Майкъл. Както и да наричаме придружителя на Ролан, той е от плът и кръв и очевидно минава за човек. Чуваш ли се какво говориш? Извика Райан вече съвсем вбесен. Разбира се, отвърна Аарън. Искам да видя лично тези медицински доказателства, каза Райан. И как ще ги разчетеш? Попита Пирс. Искам да ги получа. Татко, трябва да обсъдим това. Майкъл вдигна ръка, за да ги призове към спокойствие. Вижте, медицинските тестове няма да решат нищо. Аз го видях. Аз говорих с него. Настана тишина. Майкъл осъзна, че за първи път споменава това пред семейството. Никога, никога не бе признавал пред Райан и Пирс и със сигурност пред никой друг Мейфейър какво се беше случило на Коледа. Хвана се, че поглежда към Мона, а после очите му се спряха на човека, на когото всъщност бе разказал станалото, Аарън. Останалите го гледаха с явно издържано очакване. Не мисля, че беше висок над 1,90 м, каза Майкъл, като се опитваше да успокои гласа си. Прокара ръка през косата си и я спря, когато посегна към химикалката, от която нямаше нужда. Сви дясната си ръка в юмрук, после го отвори и изви пръсти. Сбихме се. Тогава ми се стори, че е с мой ръст, към 1,80 м. Косата му беше къса. Черна, като моята. Очите му, сини. Да не би да казваш, обади се Райан с привидно спокойствие, че си видял мъжа, който е заминал с Ролан. Ти си говорил с него. Обади се и Пирс. Райан беше пребледнял от гняв. Можеш ли да го опишеш? Попита той. Нека да преминем към онова, което трябва да се направи, каза Аарън. Почти изгубихме Майкъл на Коледа. Той не можеше да ни каже нищо със седмици.
беше. Всичко е наред, Аарън, обади се Майкъл. Спокойно. Райан, какво искаш да знаеш? Тя тръгна с мъж. Беше висок над 1,80 м, слаб, носеше моите дрехи. Имаше черна коса. Не мисля, че сега изглежда по същия начин. Косата му не беше дълга и той не беше толкова висок. Вярвате ли ми? Вярвате ли на думите на когото и да било? Райан, знам кой е той. Таламаска също знаят. Райан изглеждаше неспособен да отговори. Пирс също се беше вкаменил. Чичо Райан, той е мъжът, каза Мона с равен глас. За Бога, остави на мира Майкъл. Не, той е пуснал мъжа да премине, Ролан. Не се бъркай, Мона. Сопна и се Райан. Като че ли напълно бе изгубил контрол над себе си. Пирс го хвана за ръката. Какво правиш тук? Настоя Райан. Веднага излез. Мона не помръдна. Пирс и направи знак да си мълчи. Това същество, каза Майкъл, този мъж, нашият лашър, нормално ли изглежда на другите хора? Като необикновен човек, отвърна Райан. Така твърдят свидетелите. Необикновен човек с добри маниери, доста общителен. Замълча, сякаш се насилваше да продължи. Мога да ти покажа всички материали. Между другото, претърсихме цял Париж, Женева, Цюрих и Нью-Йорк. Такъв висок човек като него не може да не привлече много внимание. Археолозите от Донелайт са имали най-много контакти с него. Казват, че бил очарователен, малко странен и говорил много бързо. Имал особени представи за града и руините. Добре, разбирам какво е станало. Тя не е избягала с него, той я е отвел. Насила. Накарал я е да му даде парите. Тя го е убедила някак да направят медицинските изследвания, после е събрала всичко и го е изпратила, когато е могла, на доктор Ларкин. Не е сигурно, отвърна Райан. Изобщо даже. Но фалшификацията ни дава правно основание да продължим. Освен това парите, депозирани на името на Ролан в банките зад граница, са изчезнали. Трябва да действаме. Нямаме избор. Трябва да защитим завещанието. Аарън го прекъсна с лек жест. Доктор Ларкин каза, че Ролан му съобщила, че това същество не е човек. Искала той да проучи генетичния му код. Искала да знае с точност дали то може да се чифтосва с хора, и по-специално с нея. Изпратила и проба от собствената си кръв за анализ. Настъпи неловка тишина. За част от секундата Райан изглеждаше почти паникьосен. После някак се съвзе, кръстоса крака и сложи лявата си длан на ръба на бюрото. Не мога да кажа какво точно мисля за този странен мъж, каза той. Наистина не мога. Цялата история на Таламаска, тази верига от 13 вещици и прочие. Не вярвам в нея и не мисля, че много хора от семейството и вярват. Погледна право към Майкъл. Но едно е ясно. Няма къде да я търсиш сега. Загуба на време е да ходиш в Женева. В Донелайт имаме частен детектив, който работи за нас денонощно. Освен това Таламаска, които, между другото, са много добри в тези неща, също имат свой човек там. Нью-Йорк. Към него не водят никакви конкретни следи, освен подправените чекове, които не са за големи суми. Не са събудили подозрение. Разбирам, каза Майкъл. Къде да ида тогава? Какво да правя? Това са най-важните въпроси сега. Абсолютно, отвърна Райан. Не искахме да ти казваме какво сме открили по очевидни причини. Но вече знаеш и най-добре ще е да останеш тук, да последваш съвета на доктор Роудс и да чакаш. Това изглежда най-разумно от абсолютно всички гледни точки. Има и още нещо, каза Пирс. Баща му изглеждаше явно раздразнен, а после твърде изморен, за да се възпротиви. Вдигна ръка да закрие очите си, опря лакът на ръба на бюрото. Пирс продължи. Трябва да ни кажеш точно какво се случи на Коледа. Искам да знам. Сега аз трябва да се занимавам с медицинския център Мейфер. Искам да продължа работата по него. Повечето от останалите, също. Но никой не знае нищо. Какво се случи, Майкъл? Кой е този мъж? Какво представлява? Майкъл знаеше, че трябва да каже нещо, но за миг това му се струваше невъзможно. Облегна се назад и се вгледа в лавиците на библиотеката, неспособен да погледне нито купчината книги на пода, нито мистериозния грамофон. Очите му се извиха почти боязливо към Мона. Тя се бе свила в креслото, преметнала единия си крак през страничната облегалка. Изглеждаше твърде голяма за бялата погребална рокля, която престорено скромно бе събрала между краката си. Гледаше го спокойно и иронично, като старата Мона, преди да разбере за Джифорд.
Тя е тръгнала с мъжа, каза Мона съвсем спокойно и отчетливо. Мъжът е преминал. Каза го с равен тинейджерски глас, с отекчение от глупостта на останалите и без да им спестява невероятното. Продължи. Тръгнала е с него. Този дългокос пиче мъжът. Да, това е той, онзи тънък мутант. Призракът, дяволът, лашър. Майкъл се е бил с него до басейна и той го е блъснал във водата. От него идва миризмата, която се усеща там. Както и миризмата в салона, където се е родил. Фантазираш. Сопна се Райан така вбесено, че почти го изшептя. Казах ти да не се бъркаш. Когато двамата с Ролан са си тръгнали, продължи Мона, тя е включила алармата, за да дойде помощ за Майкъл. Или пък мъжът сам го е направил. Всеки глупак би разбрал какво точно е станало. Мона, казвам ти да излезеш от стаята, настоя Райан. Не, отвърна тя. Майкъл мълчеше, не можеше да измисли как да отговори. Искаше да каже, че Ролан се е опитала да спре мъжа, да му попречи да го блъсне в басейна. Но какъв беше смисълът? Ролан го беше оставила да се удави, или не? Ролан е била принудена. Райан издаде тих стон на раздразнение. Позволете ми, намеси се търпеливо Аарън, да кажа, че доктор Ларкин има много информация, с която ние не разполагаме. Има рентгенови снимки на ръце, крака, гръбначен стълб, таз, както и скенер на мозъка и други изследвания. Това същество не е човек, има объркваща генетична конструкция. Бозайник е. Примат е. Топлокръвен. Изглежда като нас. Но не е човек. Пирс се взираше в баща си, сякаш се страхуваше, че той ще се разстрои още повече. Райан обаче просто поклати глава. Ще повярвам, когато го видя, когато самият доктор Ларкин ми го каже. Татко, каза Пирс, те нали рапортите от съдебната медицина са същите? Твърдят, че пробите са замърсени, защото иначе излиза, че това е кръв и тъкан от нещо, което не носи човешкия генетичен код. Както каза Имона, обади се Майкъл. Гласът му бе станал много нисък. Той се надигна малко и погледна първо Райан, а после Мона. Нещо в поведението на Аарън го тревожеше през цялото време, но не знаеше точно какво и всъщност не осъзнаваше, че е разтревожен, докато не се хвана, че гледа към него. Прибрах се и той беше тук. Приличаше на нея, започна той. Приличаше и на мен. Може да произлиза. От нашето дете. Нашето бебе. Ролан беше бременна. Замълча и издиша тежко. Поклати глава и после осъзна, че трябва да продължи. Това същество беше новородено. Беше много силно. Дразнеше ме. Той. Той се движеше като сламения човек от магиосни като тос. Беше тромав, падаше, смееше се, ставаше отново. Сякаш можех да му извия врата, но не го направих. Той беше много по-силен, отколкото изглеждаше. Ударих го няколко пъти. Би трябвало да струша лицевите му кости, но не му стана нищо. Ролан се опита да ни разтърве, но тогава аз не разбрах. А и сега не разбирам. Кого точно се опитваше да предпази? Мен или него? Мразеше се, че изрича тези думи. А тя помогна ли му да те блъсне в басейна? Попита Мона. Млъквай, Мона. Изкрещя Райан, но момичето не му обърна внимание. Гледаше Майкъл. Не, не му помогна, отвърна той. Не беше за вярване и че той можа да го стори сам. Бил съм повален няколко пъти в живота си. За тази работа се иска здрав мъж и късмет. Той беше слаб, крехък и стоеше на леда, но все пак ме блъсна и аз паднах в басейна. Помня, че ме гледаше, докато падах. Очите му са сини, а косата много черна. Вече ви казах. Кожата му е съвсем бледа и някак красива. Поне тогава беше такава. Като кожа на бебе, добавя Аарън тихо. Значи всички искате да ми кажете, обади се нервно и тревожно Райан, че това не е човешко същество. Говорим за наука, човече, не за маги, обади се Аарън. Това същество, така да се каже, е от плът и кръв, но генетичният му код не е човешки. И Ларкин ти каза това. До известна степен. Нека кажем, че някак го разбрах. Призраци, духове, същества, изпъшка Райан. Като че восъкът, от който бе направен, започваше да се топи. Хайде, татко, успокой се, каза Пирс и за миг прозвуча като по-възрастния от двамата. Джифорд ми каза, че според нея мъжът е преминал, рече Райан. Това бе последният разговор, който проведох с жена си. Той замълча. Тишина. Мисля, че сме съгласни за едно, Майкъл, обади се Аарън с лека нотка на нетърпение.
Ти оставаш тук. Да, схванах, отвърна Майкъл. Оставам. Но искам да видя всички доклади. Искам да бъда информиран на всяко ниво. Искам да говоря и с този доктор Ларкин. Има едно много важно нещо, каза Аарън. Райан, по разбираеми причини, не разреши аутопсия на Джифорд. Райан го погледна. Майкъл никога не го бе виждал така очевидно враждебен. Аарън също усети това и се поколеба за миг, преди все пак да продължи. Има няколко окървавени парчета от дрехи, които могат да се изследват. Защо? Попита Райан. Какво общо има жена ми с вас? Или с тази история? Аарън не отговори. Изглеждаше внезапно смутен. Да не искаш да кажеш, че жена ми има нещо общо с онова същество? Че той я е убил? Аарън не отговори. Татко, тя е направила спонтанен аборт, каза Пирс, а и двамата знаем, че... Младият мъж спря, но ударът вече бе нанесен. Мама беше много чувствителна. Тя и татко. Райан не отговори. Гневът му се бе превърнал в нещо още по-лошо. Майкъл кимна, преди да се усети. Лицето на Мона беше безстрастно, както винаги. Имаше ли доказателства, че е направила спонтанен аборт? Попита Аарън. Получила е маточен кръвоизлив, каза Пирс. Така каза местният лекар, нещо като спонтанен аборт. Не знаят, обади се Райан. Местните лекари казаха, че е умряла от загуба на кръв. Само това. Загуба на кръв. Получила е кръвоизлив и не се е обадила или не е могла да се обади за помощ. Умряла е на плажа. Тя беше нежна и нормална жена, но беше на 46. Малко вероятно е да е направила спонтанен аборт. Всъщност, това е почти абсурдна идея. Тя страдаше от фиброзни тумори. Татко, нека изследват, каквото са открили, моля те. Искам да знам защо умря мама. Ако е било заради туморите, искам да знам. Моля те. Всички искаме да знаем. Защо е получила този кръвоизлив? Добре, каза Райан, който изгаряше от гняв. Значи искаш да направят изследвания на дрехите на майка ти. Тръсна ядно ръце. Да, отвърна Пирс спокойно. Добре тогава. Ще го направят заради теб и сестрите ти. Ще направим изследванията. Ще открием какво е причинило кръвоизлива. Пирс беше доволен, но явно притеснен за баща си. Райан искаше да каже още нещо, но им махна леко да изчакат. Вдигна дясната си ръка, направи още един колеблив жест, а после заговори. Ще направя каквото мога при тези обстоятелства. Ще продължа търсенето на Ролан. Ще дам окървавените дрехи за изследване. Ще правя само разумното и нужното. Ще правя нещо почтено. Законно. Необходимо. Но наистина не вярвам в този мъж. Не вярвам в този призрак. Никога не съм вярвал. И сега няма причина да вярвам. Каквато и да е истината за всичко това, тя няма нищо общо с смъртта на жена ми. Нека обаче да се върнем на Ролан. Джифорд вече е в Божиите ръце, Ролан може да е още сред нас. Аарън, как ще получим тези научни данни, или каквито са там, от Института Кеплингер? Това ще бъде първата ми задача. Да открия как можем да изискаме пробите, които Ролан е изпратила на Ларкин. Сега ще отида в офиса и ще опитам да се добера до тези материали. Наследницата на завещанието е изчезнала, сигурно има някаква измама, трябва да се предприемат законови мерки по отношение на фондовете, сметките, подписите и прочие. Той замълча, сякаш бе казал повече, отколкото искаше и се взря пред себе си, сякаш бе машина, която внезапно бяха изключили. Разбирам чувствата ти, Райан, каза тихо Аарън. Дори най-консервативните свидетели могат да кажат, че около този мъж има някаква мистерия. Вие и тала маска, прошепна Райан. Намесвате се. Наблюдавате, записвате. Взирате се в тези объркващи неща и ги интерпретирате така, както изискват вашите вярвания, вашите суеверия. Пет пари не давам за вашата догматична настойчивост, че на света има призраци и духове. Мисля и че историята на семейството, която сте съставили е някаква объркваща измишльотина. Аз няма. Аз започнах свое разследване, на вас, ако искате да знаете. Аарън присви очи. Когато заговори, в гласа му се долавяше горчивина, раздразнителност. Не те обвинявам. Внезапно на лицето му се изписа разочарование, като че се опитваше да сдържи реакцията си, да овладее объркване или противоречиви чувства. Майкъл усети това по-силно от всякога, Аарън не беше на себе си. Утепли са дрехите, Райан?
Продължи Аарън с неприятното си искане, сякаш дълбоко в себе си се отвръщаваше, че трябва да направи това. Дрехите на Джифорд. С какво е била облечена? По дяволите. Прошепна Райан, вдигна телефона и се свърза с секретарката си в офиса. Карла, Райан е. Обади се на съдебния лекар в окръг Уолтън, Флорида. Обади се и на погребалния дом. Какво стана с дрехите на Джифорд? Трябва да ги взема. Затвори телефона и попита. Има ли още нещо, защото искам да ида в офиса? Имам работа. Трябва да се върна рано вкъщи, децата ми се нуждаят от мен. Алисия беше приета в болница. Тя също се нуждае от мен. Имам нужда и да остана сам за малко. Имам нужда да. Имам нужда да поскърбя за жена си. Пирс, бих искал да тръгнем сега, ако ще идваш с мен. Всичко това бе казано много бързо. Да, татко, но искам да знам какво става с дрехите на мама. За Бога, какво общо има това с Джифорд? Извика Райан. Господи, всички ли си загубихте ума? Просто искам да знам, каза Пирс. Знаеш, че мама се страхуваше да дойде тук на Марди Грас, тя. Не, не продължавай. Не дай, настоя Райан. Нека се придържаме към това, което имаме. Което знаем. Ще направим всичко, каквото поискат от нас, по каквато и да е причина. Майкъл, утре ще ти предам всички материали за Ролан. По дяволите, ще ти ги предам още сега. Ще ти изпратя докладите от цялото разследване. Той пак вдигна телефона и набра офиса си с скоростта на светлината. Не си направи труда да се представя. Каза на човека от среща. Един куриер да донесе всичко, свързано с Ролан. Да, всичко. Докладите от детективите, копията на чековете, всяка хартийка. Съпругът ти го иска. Има право да го види. Нали е съпруг? Той. Има това право. Тишина. Слушаше. Какво имаш предвид? Попита след малко. Лицето му стана безизразно и после започна да се зачервява. Затвори телефона и се обърна към Аарън. Твоите хора ли са взели дрехите на жена ми? Взели са ги от офиса на съдебния лекар и от погребалното бюро. Кой ви каза, че можете да направите такова нещо? Аарън не отговори, но Майкъл видя изненадата и объркването на лицето му. Той не знаеше за това, беше шокиран и унижен. Като че премисли всичко и после сви леко рамене. Съжалявам, рече накрая. Не съм упълномощавал никого за това. Приеми извиненията ми. Ще се погрижа да върнат всичко незабавно. Сега Майкъл разбра защо Аарън не беше на себе си. Нещо се бе случило сред редиците на ордена му. Бе усетил това и по-рано, но не знаеше как да го тълкува. Вървете по дяволите! Извика Райан. Дотегна ми от изследователи, тайни и хора, които се шпионират взаимно. Той се изправи, а Пирс също стана и каза. Хайде, татко! Отново бе поел нещата в свои ръце. Да вървим у дома. Ще се върна в офиса след обед. Да вървим. Аарън не стана. Дори не погледна към Райан. Гледаше в страни и после като че се отнесе някъде надалеч, в мислите си. Беше раздразнен, но не само това. Майкъл стана и стисна ръцете на Райан и Пирс. Благодаря и на двама ви. Поне това можехме да направим за теб, каза Райан престорено. Ще се срещнем утре, ти, аз, Лоран и Рандъл. Ще намерим Ролан, ако... Ако може да бъде намерена, каза Мона. Казах ти да мълчиш. Извика Райан. Върви си у дома. Древната Евелин е сама. О, да, все някой там е сам и има нужда от мен, нали така? Отвърна Мона. Тя свали крака си от облегалката и стана, като приглади детинската рокличка. Двете флионги на панделката стърчаха зад главата й. Ще си отида у дома. Не се тревожи. Райан се взираше в нея, сякаш не беше в състояние да издържа повече. Приближи се, хвана я и я притисна към гърдите си. Настъпи ужасна тишина, а после нещо много по-ужасно, той заплака с сподавените хлипове на човек, изпълнен с срам и нещастие, както дори жените не плачат. Пирс сложи ръка на рамото му. Райан отблъсна Мона назад, целуна я яростно по бузата и след като я стисна за рамото, я остави да си върви. Тя също го целуна нежно. Райан последва Пирс и двамата излязоха от библиотеката. Вратата се отвори и затвори и Майкъл чу хор от гласове в салона, приглушения глас на Беатрис и по-дълбокия глас на Райан, не можа да различи останалите в последвалата глъчка. Осъзна, че е останал сам с Аарън и Мона. Аарън не беше помръднал, все още имаше отсъстващ вид.
Изглеждаше някак печално изваден от строя, също като Майкъл допреди няколко дни. Мона се промъкна въгъла, сияеща като свещица с плъмтящата си коса, привела рамене. Явно нямаше намерение да си тръгва. «Кажи какво мислиш», каза Майкъл на Аарън. «Питам те за първи път, откакто се случи. Какво мислиш? Кажи. Искаш експертното ми мнение?» Попита Аарън със същата горчивина, очите му още блуждаеха. «Искам безпристрастното ти мнение. Райан отказва да повярва в това с някакъв почти религиозен плам. Какво си ми спестил? Трябваше да помоли Мона да излезе, трябваше да я придружи, да я заведе при Беа, но не го направи. Просто гледаше Аарън. Лицето му се изопна и после се отпусна. Не съм крил нищо нарочно. Объркан съм», каза той и погледна Майкъл в очите. «Аз водих тоя случай, докато Ролан не изчезна. Мислех, че го водя и след това. Но има явни признаци, че старшите са поели нещата и разследването е разширено без моето знание, което не е в стила на Таламаска. Знаеш го. След изчезването на Ролан помолихме Райан за разрешение да дойдем в тази къща, да вземем проби от окървавения килими от тапетите. Трябваше да питаме теб, но ти не. Знам, знам. Така действаме ние. Да вървим по следите на бедата, да процедираме с внимание, да наблюдаваме, да не правим заключения. Не ми дължиш обяснения. Ние сме приятели. Но мисля, че знам какво е станало. Това разследване сигурно е много важно за твоите старши. Сега нямаме призрак, а някакво мутирало същество». Майкъл се засмя горчиво. «И то държи жена ми като затворник. Това и аз можех да ви го кажа», обади се Мона. Липсата на отговор от страна на Аарън беше плашеща. Той се взираше в нищото, силно шокиран, неспособен да коментира, защото ставаше дума за ордена. Накрая погледна към Майкъл. «Ти си добре, нали?» Доктор Роудс каза, че е станало същинско чудо. «Ще оздравееш напълно. Ще се срещнем утре, дори и да не съм канен на срещата с Райан. А онзи доклад, който ще изпратят?» «Виждал съм го. Сътрудничехме си. В тази папка има и мои доклади. Ще видиш. Не знам какво е станало после. Беатрис и Вивиан ме чакат. Беатрис е силно притеснена за теб, Мона. А доктор Ларкин иска да говори с теб, Майкъл. Помолих го да изчака до утре. Мен обаче иска да види сега. Да, добре. Искам да прочета докладите. Не позволявай на Ларкин да замине. О, той е добре тук. Обикаля ресторантите и се весели по цели нощи с някаква негова колежка от Тюлейн. Няма да ни се измъкне лесно». Мона не каза нищо. Просто гледаше как Майкъл следва Аарън към коридора. Остана при вратата и той внезапно болезнено усети присъствието й, парфюма й, червената и сияеща в сенките коса, смачканата бяла сатенена панделка, цялото й същество и всичко, което се бе случило. Помисли си, че хората си тръгват и скоро той пак ще остане насаме с нея. Райан и Пирс тък му излизаха през входната врата. Сбогуванията в семейство Мейфейър траеха дълго. Беатрис отново плачеше и уверяваше Райан, че всичко ще бъде наред. Рандъл седеше в дневната до първата камина. Приличаше на огромна тъмносива жаба в креслото, изглеждаше объркан и замислен. «Как сте, скъпи мой?» Попита Беа, като се втурна да хване ръцете на Майкъл и Мона. Целуна Мона по бузата. Аарън се промъкна покрай нея. «Добре съм», каза Мона. «Как е мама?» «Дадоха й успокоителни. Сложиха я на системи. Ще спи цялата нощ. Изобщо не се тревожи за нея. Баща ти също е добре. Прави компания на древната Евелин. Мисля, че и Сесилия е при тях. Ан Мари е при майка ти». «И аз така си помислих», рече Мона с отвращение. «Какво искаш да направя, скъпа? Да те заведа ли у дома? Искаш ли да останеш малко при мен? Какво да направя за теб? Можеш да останеш да спиш у нас, в стаята с тапетите на рози». Мона поклати глава и отвърна. «Добре съм. Сви небрежно рамене. Наистина съм добре. Ще се прибера у дома след малко. А ти?» Обърна се Беа към Майкъл. «Виж се само. Цветът на лицето ти се е върнал. Като нов си». «Да, така изглежда. Трябва да обмисля всичко. Ще ми изпратят докладите за Ролан. О, не чети всички тези доклади. Толкова са депресиращи». Тя се обърна да потърси Аарън, който стоеше до отсрещната стена. «Аарън, не му позволявай. Трябва да ги прочете, скъпа моя», отвърна той. «А сега аз ще се върна в хотела.
Доктор Ларкин ме чака. Ох, този доктор. Тя го хвана за ръката и го целуна по бузата, докато вървяха към вратата. Ще те чакам. Рандъл също бе станал. Двама млади Мейфейри излязоха от трапезарията в салона. Сбогуванията се проточиха, изпълнени с прочувствени думи, внезапни ридания и признания в любов към Джифорд, горката красива Джифорд, милата и щедра Джифорд. Беа се обърна и се втурна да прегърне Майкъл и Мона. Целуна ги отново тръгна по коридора, явно и беше трудно да се раздели с тях. Имаше някаква интимност в начина, по който хвана ръката на Аарън, когато той я поведе по стъпалата. Рандъл излезе от къщата преди тях. Най-накрая всички си тръгнаха. Мона стоеше на входната врата и махаше, изглеждаше съвсем нелепо с детската рокля с сатенения колан, въпреки че бялата панделка в косата й бе като част от самата нея. Обърна се към Майкъл и затръшна вратата зад себе си. «Къде е Леля Вив?» попита той. «Тя не може да те спаси, момче», каза Мона. «Вметай Рей успокоява децата на Джифорд заедно с Леля Бернадет. Къде е ожения?» «Ще повярваш ли, ако ти кажа, че я отрових?» Мона мина покрай него и тръгна към библиотеката. Майкъл я последва непреклонен, готов да рецитира речи за порядъчност. «Това няма да се случи отново», започна той, но тя затвори вратата на библиотеката и веднага го прегърна. Започна да я целува, ръцете му се плъзнаха по гърдите и после внезапно вдигнаха памучната рокля. «Не, не бива», каза той. «Няма да ти позволя. Ти не ми даваш никакъв шанс». Меките и млади ръце го обгърнаха. Той галеше гърба й, бедрата й под памучната дреха. Тя беше силно възбудена, като всяка зряла жена, с която бе правил секс. Майкъл чу леко изштракване, беше се пресегнала да заключи вратата. «Утеши ме», каза Мона. «Любимата ми Леля умря. Наистина съм съсипана. Не се шегувам». Тя отстъпи назад. В очите й блестяха сълзи. Подсмръкна, като че ли всеки миг щеше да избухне в плач. Разкопча памучната рокля и я остави да се смъкне на пода. Излезе от сияещия й обръч и той видя снежнобелия и сутиен с големи чашки от скъпа дентела и меката бледа кожа на корема и над сатенения колан, на долната в уста. Сълзите й отново рукнаха, тя плачеше безмълвно. После се втурна към него, сключи ръце зад врата му, целуваше го, плъзгаше ръка между краката му. Както се казва, това бе свършен факт. Тя зашепна, когато се отпуснаха на килима. «Не се притеснявай. Спеше му се. Изпитваше купнеж. Не беше потънал дълбоко. Не можеше. Твърде много неща минаваха пред вътрешното му око. Започна да си те наника, а после тихо запя. Валсът на Виолета», каза тя. «Моля те, остани с мен още малко». Той като че заспа или потъна в нещо като покой, пръстите му лежаха на прекрасния и изпотен врат, устните му се притискаха към челото й. В този миг на вратата се позвани и той чуе ожения в коридора, не бързаше да отвори и викаше, както винаги. «Идвам, идвам». Носеха докладите. Трябваше да ги прочете. Но как да стане, без да събуди спящото на килима дете? Все пак трябваше да ги види. Бяха ги донесли за по-малко от половин час. Помисли си за Ролан и почувства такъв ужасен страх, че не можеше да го изрази с думи, нито да вземе решение, нито дори да мисли. Седна, опитваше се да събере сили, да се отърси от отмалата на секса и да не гледа голото момиче, което спеше на килима. Главата й лежеше сред гнездо от червена коса, коремът й беше гладък и съвършен, като гърдите й. Всичко в нея бе сочно и съблазнително. «Майкъл, прасе такова, не можеш да правиш такива неща». Къщата потрепери леко от затръшването на входната врата. Елжения отново мина по коридора, а после настана тишина. Той се облече и се среса. Взираше се в грамофона. Да, точно него беше видял във всекидневната, той свиреше призрачния валс. На него бе сложена плочата с този валс, записана преди много десетилетия. Това го разстрои за миг. Опита се да откъсне очи от спящото дете и се зачуди как така бе почувствал покой насред всичко ставащо. Но ти го стори. Не можеш да си постоянно напрегнат. И тогава си помисли, жена ми може да е жива, може и да е мъртва, но аз трябва да вярвам, че е жива. Тя е с онова същество. То сигурно има нужда от нея. Мона се обърна. Гърбът ѝ беше съвършен, бял, бедрата ѝ, въпреки дребния ѝ ръст, имаха женствени пропорции. Нищо момчешко нямаше в младостта ѝ, тя определено беше жена. Откъсни очи от нея, човече.
Елжения и Хенри са някъде наоколо. Не си насилвай късмета. Заслужаваш да те зазидат в мазето. Но тук няма мазе. Знам. Е, тогава на тавана. Той бавно отвори вратата. В коридора бе тихо. Тихо беше и в двойния салон. На масата в коридора обаче имаше плик, там, където оставяха пощата. Видя познатия надпис Mayfair и Mayfair. Приближи се на пръсти и го взе. Страхуваше се да не се появят Елжения или Хенри. После влезе в трапезарията. Можеше да седне на масата и да прочете всичко. Така, ако някой се приближеше до вратата на библиотеката, щеше да успее да го спре. Рано или късно, тя ще се събуди и ще се облече. А тогава? Не знаеше. Просто се надяваше да си иде и да го остави. Жалък страхливец. Ролан, дали ще разбереш това? Смешното беше, че вероятно щеше да разбере. Ролан разбираше мъжете по-добре от останалите жени, по-добре дори от Мона. Включи лампата до камината и седна на масата. Извади пакет ксерокопия от плика. Наистина бяха доста. Генетиците от Нью-Йорк и Европа бяха до някъде саркастични относно пробите. Това, изглежда, е събран генетичен материал от повече от един вид примати. Но именно разказите на свидетелите от Донелайт го поразиха. Жената беше болна. Постоянно седеше в стаята, но когато той излизаше, тя го придружаваше. Сякаш мъжът настояваше. Изглеждаше болна, много болна. За малко да й предложа да иде на лекар. Един служител в хотел в Женева описваше Ролан като съвсем мършава, най-много 55 кг. Смяташе това за ужасяващо. Майкъл се вгледа в копията на подправените чекове. Подправени? И то неумело. Почеркът изглеждаше много старинен, като от елизабетинската епоха, какъвто можеш да видиш по стари пергаменти. Получател, Оскар Олдрич Тамен. Защо бе избрал това име? Когато се вгледа в другата страна на чека, разбра. Имаше фалшив паспорт. Банковият чиновник бе записал всички данни. Със сигурност можеха да тръгнат по тази следа. Но тогава видя бележката от адвокатската фирма. Оскар Олдрич Тамен е бил видян за последно в Нью-Йорк, на 13 февруари. Съпругата му го обявила за изчезнал на 16-ти. Местоположение неизвестно. Заключение? Откраднат паспорт. Затвори рязко папката. Сложи ръце върху нея и се наведе напред, опитваше се да прогони трепването в сърцето, да си припомни, че тази болка е съвсем незначителна, почти като дразнене, и я има от години, нали така? Ролан, каза той на глас, като молитва. Мислите му се върнаха в деня на Коледа, когато я видя за последно, когато тя скъса веришката от врата му и медальонът падна. Защо ме изостави? Как можа? Заля го силен срам, срам и страх. Егоистичната му дребна душица беше доволна, когато чу, че демонът я е принудил, доволен беше, че разследващите смятат, че тя е заминала на сила. Доволен бе, че това бе обявено пред гордия Райан Мейфер. О, това означаваше, че неговата хитра жена не му бе изневерявала с онзи демон. Тя го обичаше. Но какво, за Бога, означаваше всичко това за нея? За нейната сигурност, за съдбата й, за бъдещето й? Господи, ти си егоистичен, презрян нещастник. Но болката бе толкова голяма, болката от заминаването й, от студената вода в басейна и от вещиците Мейфер от съня му, от болничната стая и болката в сърцето, когато за първи път изкачи стълбите. Той скръсти ръце на масата и зарида тихо, после отпусна глава върху тях. Не знаеше колко време е минало, но усещаше всичко. Вратата на библиотеката не се отвори, Мона сигурно още спеше. Слугите знаеха какво е сторил, иначе щяха да се появят по някое време. Спусна се здрач. Къщата като че чакаше нещо или наблюдаваше. Накрая вдигна глава от масата и видя, че навън е паднала сияйна пролетна вечер, листата се открояват в сумръка, а златистата светлина на лампата внася частичка ведрост в огромната стая с старите стенописи. Дочута ничък глас, който пееше слабо някъде далече. И постепенно, когато застина съвършено на мястото си, той осъзна, че това е арията на Виолета от Травиата, грамофонът пак свиреше. Значи неговата малка нимфа се беше събудила, беше наблизо и навиваше старата играчка. Трябваше да стане, да говори с нея, да й обясни за смъртния грях. Тя седеше на пода, облегната на ръце, гола, както преди. Гърдите й бяха стегнати, с гладка кожа. Зърната й бяха нежни и розови. Не се чуваше никаква музика. Дали му се беше сторило? Мона се взираше през прозореца към портата от ковано желязо. Майкъл видя, че тя е отворена.
Прозорецът на стаята бе вдигнат догоре, а капаците, които той държеше винаги затворени, за да не влизат косите лъчи на следобедното слънце, също зеха. От улицата се чуваше силен шум, но само от преминаващите коли, които профучаваха по тясната сенчеста пресечка. Мона се стресна, косата й бе разрошена, а лицето й бе все така гладко и сънливо. «Какво е това?» каза той. «Да не би някой да е влязъл през прозореца?» Опита се, отвърна тя. Гласът й бе натежал от съня. «Усещаш ли миризмата?» Обърна се да го погледне и преди той да отговори, започна да се облича. Майкъл отиде до прозореца и веднага затвори зелените капаци. От срещния тъгъл беше пуст или толкова тъмен под дъбовете, че не се виждаше има ли някой там. Живачната улична лампа приличаше на пълна луна в короните на дърветата. Майкъл свали прозореца и го залости. Трябваше да го държи заключен. Беше бесен. «Усещаш ли миризмата?» настоя Мона. Вече се беше облякла. В стаята бе съвсем тъмно след затварянето на прозореца, тя се приближи до Майкъл и обърна гръб да й вържи пояса. По дяволите, кой беше? Колосената дреха беше приятна на допир. Той върза пояса, доколкото можа. Опита се да направи хубава панделка. Мона се обърна и се втренчи в прозореца. Значи не долови миризмата, така ли? Мина покрай него и се втренчи в процепа между капаците. После поклати глава. А ти не го ли видя? Майкъл вече мислеше да хукне навън, да обиколи градината и цялата пресечка, да спре всеки непознат, да претърси цялата честнат и после първа, докато не открие някой съмнителен човек. «Къде ми е чукът?» продължи той. «Чук ли?» «Не ми трябва пистолет, скъпа. Чукът винаги ми е вършил работа». Той тръгна към килера в коридора. «Майкъл, той си отиде отдавна. Отиде си, когато се събудих. Чух го да бяга. Не мисля. Не знам дали е бил наясно, че тук има някой». Майкъл се върна. Нещо бяло сияеше на тъмния килим. Панделката й. Той я вдигна, а Мона я взе разсеяно и я сложи на главата си, без да се поглежда в огледалото. «Трябва да вървя», каза тя. «Да видя майка си. Трябваше вече да съм отишла при нея. Сигурно се е оплашила до смърт, че е в болница». «Съвсем нищо ли не видя?» настоя Майкъл. Вървеше след нея по коридора. «Долових миризмата», отвърна тя. «Мисля, че тя ме събуди, а после чух и шум от към прозореца». Колко спокойна беше, а той изгаряше от гняв. Майкъл отвори вратата и излезе пръв от къщата, стигна до желязната порта. Всеки можеше да се е скрил тук, зад дъбовете, от другата страна на улицата, зад стената, дори сред ниските храсти в собствената му градина. Собствената ми градина. «Тръгвам, Майкъл, ще ти се обадя по-късно», каза Мона. «Не си мисли, че ще те оставя да си тръгнеш сама в тази тъмница. Да не си луда?» Тя спря на стъпалата. Понечи да се възпротиви, но после погледна боязливо мрака наоколо. Взря се замислено в клоните и в сенките почестнат. «Имам идея. Изпрати ме. А ако той изскочи от някъде, ще го убиеш с чука. Нали взе чука?» «Това е нелепо. Ще те откарам у дома», каза той, въведе я в къщата и затвори вратата. Хенри беше в кухнята, където му бе мястото. Беше облечен с бяла риза стиранти и пиеше уиски от бяла порцеланова чаша, така че никой да не разбере. Остави вестника и стана. Разбира се, че ще отведе детето у дома. Или в болницата? Разбира се. Където пожелае госпожица Мона. Той посегна за пълтото си, което висеше на стола зад него. Майкъл отиде с тях до колата, притеснен от тъмнината, и изчака да се качат. Мона му помаха и той почувства болка, когато потеглиха, задето я бе оставил да си тръгне без прегръдка за довиждане, а после се засрами от себе си. Върна се в къщата и заключи вратата на кухнята. Пак отиде до дрешника в коридора. Старият му съндък с инструменти беше там, на първия етаж, под стълбите. Тази къща бе толкова голяма, че човек имаше нужда от по един съндък с инструменти на всеки етаж. Тези тук обаче бяха любимите му, ето го и чукът с разцепсо чука на дървена дръжка, с който беше работил в Сан-Франциско. Обзе го странна тревога и той стисна по-силно инструмента. Отиде пак да надникне през прозореца в библиотеката. Това беше чукът на баща му, беше го взел в Сан-Франциско още като момче, заедно с останалите стари инструменти. Хубаво бе да има нещо от баща си сред цялото внимателно инвентаризирано богатство на Мейфер. Вдигна чука. Искаше да го забие в черепа на натрапника.
Сякаш нямаше достатъчно проблеми в тази къща, а и някакъв крадец се опитваше да влезе през прозореца в библиотеката. Освен ако... Той включи лампата в най-близкия ъгъл и огледа малкия грамофон. Беше покрит с прах. Никой не го беше докосвал. Не знаеше дали и той ще може да го докосне. Коленичи и сложи пръсти на въртящия се диск. Плочите с травията бяха в стария излинял албум. Манивелата лежеше до тях. Изглеждаше невъзможно стара. Кой бе пускал два пъти този валс, щом грамофонът изглеждаше недокосван и беше покрит с прах. Чу някакъв шум, проскърцване, сякаш някой ходеше из къщата. Вероятно е ожения. Или пък не. По дяволите. Изпъшка Майкъл. Да не би този кучи син да е още тук. Веднага се надигна да провери. Обиколи целия първи етаж, стая по стая, ослушваше се, взираше се, огледа малките светлинки на таблото на алармата, които щяха да сигнализират, ако нещо се движеше из стаите пред него. После се качи на втория етаж, обходи навсякъде, надникна в дрешниците и баните, където не бе влизал отдавна, дори в предната спалня с оправеното легло и вазата с жълти рози на полицата над камината. Всичко изглеждаше наред. Елженияя я нямаше, но от верандата при помещенията на слугите видя, че къщата за гости в дъното на двора е осветена, сякаш там се провеждаше парти. Сигурно беше тя. Тя винаги включваше всички лампи. Сега се сменяха с Хенри, беше не и наред да остане в къщата, в кухнята, напуснато радио и включен телевизор. Клоните на мрачните дървета се люлееха от вятъра. Майкъл видя тихата морава, басейна и плочите. Нищо не помръдваше, но дърветата караха далечните светлини в къщата за гости да потрепват измамно. На третия етаж. Трябваше да провери всяко кътче. И там беше тихо и тъмно. Малката площадка на върха на стълбището бе празна. Уличната лампа светеше през прозореца. Вратата на склада беше отворена, празните лавици сияеха чисти и сякаш очакващи нещо. Той се обърна и отвори вратата на стаята на Жулиен, неговото настоящо ателие. Първо видя двата срещу положни прозореца, този вдясно, под който Жулиен бе умрял в своето тясно легло, и другият отляво, през който Анта бе паднала от покрива на верандата. Приличаха на очи. Капаците бяха вдигнати, меката вечерна светлина нахлуваше върху голите дъски на пода и озаряваше чертожната му маса. Само дето дъските не бяха голи. Напротив, върху тях имаше разнищен килим, а на мястото на масата се бе появило тясното месингово легло, отдавна изнесено от тази стая. Майкъл посегна да включи осветлението. Моля те, не дай. Гласът беше немощен и тих. С френски акцент. Кой си ти, по дяволите? Аз съм Жулиен. Но, за Бога, не аз влязох в библиотеката. Ела, докато още има време, трябва да поговорим. Майкъл затвори вратата зад себе си. Лицето му изгаряше. Потеше се и стискаше здраво чука. Но той знаеше, че това е гласът на Жулиен, защото го беше чувал и преди, високо в небесата, в едно друго селение. Да, гласът беше същият, говореше тихо, бързо и настоятелно. Като че някакъв вуал се вдигна и той си помисли, че отново ще види сияещия Пасифик, удавеното си тяло да се носи по вълните и ще си спомни всичко. Но не стана така. Това, което се случи, беше безкрайно по-плашещо и вълнуващо. Видя до камината тъмен силует на човек, подпрял се с ръка на полицата, с дълги и слаби крака. Имаше мека коса, бяла на светлината, проникваща от прозорците. Ебиен звезда, Майкъл, много съм уморен. Това е много трудно за мен. Звезда добре фехре. Бел. Ред. Жулиен. Те изгориха ли книгата? Историята на живота ти. Ой, Моунфилз звезда, отвърна той. Моята скъпа Мери Бет изгори всичко, до последната страница. Всичко, което написах. Гласът му бе тих и някак наситен с тъжно удивление, веждите му се вдигнаха леко. Ела, ела по-близо. Седни на онзи стол. Моля те. Трябва да ме изслушаш. Звезда да, синко Фехре. Бел. Ред. Майкъл се подчини и седна на едно кожено кресло, за което бе сигурен, че е реално. Чувстваше се напълно изгубен сред множеството непознати прашни предмети. Докосна леглото. Изглеждаше истинско. Чу изскърцването на пружините. Докосна копринената завивка. Истинска. Беше замаян и изумен. На полицата на камината имаше два сребърни свещника. Тъмната фигура се обърна, драсна клечка и ги запали.
Раменете му бяха тесни, но много изправени. Изглеждаше без възраст, висок и елегантен. Когато се обърна отново към Майкъл, топлата жълта светлина се разля иззад него. Изглеждаше съвършено истински, сините му очи гледаха сърдечно и открито, лицето му бе някак отнесено. «Да, моето момче», каза Жулиен. «Виж ме. Чуй ме. Вече трябва да действаш. Нека ти кажа, каквото трябва. О, чуваш ли? Гласът ми става по-силен». Гласът му беше красив и Майкъл го слушаше внимателно, винаги бе харесвал красивите гласове. Беше и старомоден, като школуваните гласове на старите филмови звезди, които толкова обичаше, актьорите, които превръщаха речта в изкуство. Изведнъж му хрумна, че може би това е продукт на неговите собствени пристрастия. «Не знам колко време имам», каза призракът. «Не знам къде съм бил, докато чаках този момент. Аз съм дух, прикован към земята. Слушам те. Не си отивай. Моля те, не си отивай. Само да знаеш колко трудно ми беше да проникна тук, колко съм изморен, твоята собствена душа ме прогонваше». «Страхувам се от призраци», каза Майкъл. «Това си е ирландска черта. Но ти го знаеш». Жулиен се усмихна, отново се облегна на полицата и скръсти ръце. Малките пламъчета на свещите затанцуваха, сякаш той наистина беше от плът и кръв и бе раздвижил въздуха. Изглеждаше напълно материален с тъмното вълнено пълто и копринената риза. Носеше дълги панталони с старомодни, лъснати до блясък обувки с копчета. Когато се усмихна, леко набразденото му лице, обрамчено от къдравата бяла коса, и сините му очи като че станаха още по-живи. «Дойдох да ти разкажа моята история», рече той тихо и внимателно като учител. «Не ме съди. Просто вземи това, което имам да ти дам». Майкъл бе завладян от някаква необяснима комбинация от вяра и вълнение. Онова, от което се бе страхувал през цялото време, което го преследваше, сега беше точно тук и му беше приятел. Само Жулиен никога не се бе превръщал в източник на страх за него. «Ти си ангел, Майкъл», каза Жулиен. «Ти единствен все още имаш шанс. Значи битката не е изгубена». «Не, Моунфилс, съвсем не». Изведнъж като че се разсея, стана печален и за секунда Майкъл се оплаши, че видението може да изчезне. Но то стана още по-силно, по-ярко. Жулиен посочи към отсрещния ъгъл и се усмихна. Там, на масичката до крака на месинговото легло, стоеше малката дървена кутия на грамофона. «Кое е истинско в тази стая и кое е видение?» попита тихо Майкъл. «Моундиел, само ако знаех. Никога не съм знаел». Усмивката му стана още по-широка и той пак се облегна на полицата над камината. Очите му отразиха светлината на свещите, когато се обърна първо наляво, а после надясно и огледа почти мечтателно стените. «О, как ми се иска цигара и чаша вино!» прошепна Жулиен. «Майкъл, когато вече не можеш да ме виждаш, когато се разделим, пусни валса заради мен. Аз го пусках за теб». Очите му пробягаха умолително по тавана. «Пускай го всеки ден от страх да не би да съм още тук». «Ще го пускам, Жулиен. А сега слушай.